31. Стив Уилсън се върна в кабинета си. Настолната лампа хвърляше кръг светлина в тъмната стая. Телетипите до стената продължаваха да тракат. Беше почти 3 часа. Трябваше да поспи. Даже да имаше късмет, даже да успееше да заспи, имаше най-много 4 часа. После отново трябваше да се върне на работа. Когато приближи до бюрото, видя Алис Гейл. Тя се надигна от стола, на който седеше в мрака. Все още носеше бялата си роба. Уилсън се зачуди дали момичето изобщо има други дрехи. Навярно нямаше, нали хората от бъдещето не носеха почти никакъв багаж. Господин Уилсън, каза тя, очаквахме ви и се надявахме, че ще се върнете. Баща ми иска да разговаря с вас. Естествено, отвърна той. Добро утро, господин Гейл. Гейл се появи от мрака и остави дипломатическото си куфърче върху бюрото. Малко съм объркан, каза той. Оказах се в неловко положение. Чудя се дали бихте ме изслушали. Нуждая се от мнението ви за това, което искам да направя. Вие като че ли разбирате от тези неща? Уилсън се напрегна. Чувстваше, че във всичко това, както беше казал и Гейл, има нещо неловко. Усещаше, че самият той ще се окаже в сложно положение. Ние отлично съзнаваме, започна Гейл, че идването ни от бъдещето обременява изключително много правителствата и хората по света. Направихме малкото, което можахме. В районите, в които знаехме, че ще има недостиг на храна, уредихме доставка на пшеница и други продукти. Готови сме да осигурим необходимата работна ръка, защото ние представляваме огромна работна сила. Но изграждането на тунелите и осигуряването на онова, което ще ни трябва за миоцена, е огромен разход на средства. Той протегна ръка в кръга светлина, отключи куфърчето и го отвори. Вътре имаше малки кожени кесийки. Гейл взе една от тях, отвори я и изсипа върху бюрото дъжд от камъчета, които заблестяха на светлината. Диаманти, каза той. Уилсън ахна. Но защо? Промълви той. Защо диаманти? Защо ми ги носите? Това беше единственият начин да донесем нещо ценно и достатъчно малко, за да може лесно да се транспортира, отвърна Гейл. Известно ни е, че ако ги пуснем на пазара едновременно, тези камъни ще се обезценят. Но ако тайно ги пускате по няколко, те няма да окажат сериозно влияние. Това ще е особено вярно, ако съществуването им се запази в тайна. Много внимавахме да няма дубликати, да няма парадокси. Нямаше да е трудно да донесем от бъдещето някои от прочутите скъпоценни камъни, които съществуват и са известни сега. Не го направихме. Всички тези камъни са открити и обработени във вашето бъдеще. Никой от тях не е известен във ваше време. Приберете си ги, ужасено отвърна Уилсън. Божичко, можете ли да си представите какво щеше да се случи, ако се беше разбрало какво има в куфърчето ви? Милиарди долари. Да, много милиарди, спокойно каза Гейл. По днешните цени навярно трилион. Сега струват много повече, отколкото в наше време. Ние не придавахме такава стойност на тези неща. Той, без да бърза събра камъчетата, изсипа ги обратно в кесийката, пъхна я в куфърчето, затвори го и го заключи. Най-искрено ми се иска да не ми бяхте казвали това, каза Уилсън. Трябваше да го направим, отвърна Алис. Не разбирате ли? Вие сте единственият, когото познаваме, единственият, на когото можем да се доверим. Спокойно можехме да ви го кажем и вие да ни насочите какво да правим. Хайде да седнем, каза Уилсън. Мъчеше се да говори спокойно. Да седнем и да поговорим за това. Само по-тихичко. Мисля, че няма кой да ни чуе, но все пак. Минаха в мрака зад кръга светлина, придърпаха 3 стола и седнаха. Сега бих искал да ми обясните, каза Уилсън, за какво е всичко това. Смятахме, отвърна Гейл, че стойността на тези камъни, разумно пускани на пазара, отчасти ще компенсира действителните разходи, които ще изисква помощта ви за нас. Не на едно правителство, на един народ, а на всички правителства и народи по земята. Навярно след продажбата на всички камъни парите биха могли да се вложат в фонд, който да отпуска съответните средства в зависимост от действителните разходи. В такъв случай. Очаквах въпроса ви. Защо камъните не се разделят и предложат на всички правителства? Има две причини да не го направим. Колкото повече хора знаят, толкова по-голяма е вероятността да се разчуе. Единственият ни шанс беше да сведем до минимум хората, на които им е известно за диамантите.
От нас знаят най-много шестима. До този момент вие сте единственият тук. Разбира се, това е въпрос на доверие. От историята ни е известно, че можем да вярваме само на няколко правителства. Всъщност, само на две, на вашето и на Великобритания. На основата на проучването си избрахме Съединените щати. Имаше предложение камъните да се поверят на ООН. Но честно казано, ние не вярваме много в тази организация. Трябваше да предам камъните на президента. Реших да не го правя, когато разбрах с колко проблеми е ангажиран, когато видях, че е принуден да разчита на преценката на толкова много други хора. Зная само едно нещо, отвърна Уилсън. Не можете да продължавате да носите куфърчето със себе си. Трябва да го оставите под охрана, докато не бъде отнесено на сигурно място. Навярно в Форт Нокс звезда, ако правителството реши да го приеме. Звезда федерално златно хранилище в северната част на Кентъки, Б.П.Р. Казвате, че трябва да го оставя под охрана. Не съм сигурен, че това ми харесва. Господи, не зная, рече Уилсън. Дори не зная с какво да започна. После, вдигна телефона и се свърза с централата. Джейн, още ли си дежурна? Знаеш ли дали президентът си е легнал? Преди час, отвърна Джейн. Добре, каза Уилсън. Трябваше да го направи много по-рано. Нещо важно ли е? Той нареди да го повикам, ако е нещо важно. Не, може да почака. Мислиш ли, че ще успееш да откриеш Джери Блак? Ще опитам. Май още е тук. В стаята се спусна тишина, нарушавана само от телетипите. Гейл и Алис неподвижно седяха на столовете си. Изпод вратите към залата за пресконференции продължаваше да се процежда светлина, но все така не се чуваше тракане на пишещи машини. Съжаляваме, че толкова ви обезпокоихме, каза Алис. Но сме объркани. Не знаем какво да направим. Няма нищо, отвърна Уилсън. Нямате представа колко много означава това за нас, продължи тя. Останалите от народа ни могат и да не знаят, но ние го знаем. Че не сме дошли като просяци. Че сме си платили за идването. Това е изключително важно за нас. В коридора отекнаха стъпки и вратата се отвори. Какво става, Стив? Попита Джери Блак. Трябват ни двама души, отвърна Уилсън. Аз съм единият, каза Блак. Мога да намеря още един. Ще съм ти много задължен, рече Уилсън. Аз нямам никакви правомощия. Действам на своя глава. Ще мога да се видя с президента едва утре сутрин. Няма нищо, каза Блак. Щом е за президента? За него е, потвърди Уилсън. Добре, рече Блак. Какъв е проблемът? Господин Гейл има дипломатическо куфърче. Няма да ти кажа какво има вътре. Самият ти не би искал да знаеш. Но е важно. И искам то да остане при него и при никой друг. Докато не решим какво да правим. Това може да се уреди. Мислиш ли, че непременно трябва да сме двама? Струва ми се, че така ще е по-добре. Няма проблем, отвърна Блак. Нали мога да използвам телефона ти? 32. Когато Ина Крейвън седна пред пишещата машина, небето на изток изсветляваше. През прозореца се виждаха зелените хълмове на Вирджиния, сред дърветата и шубраците започваха да цвъртят ранобудни птици. Той вдигна пръсти над клавишите и започна да пише, без да спира, за да мисли. От много години имаше правило да премисля всичко преди да седне пред машината, да прехвърля въпроса през ума си, да редактира текста и да го подготви така, че на читателите на рубриката му да не им се налага да търсят смисъла му. Смисълът трябваше да е съвсем ясен, логиката непоклатима. Днес светът може би се изправя пред най-сериозната си криза. Странно е, че тя не идва по обичайните пътища, които сме свикнали да свързваме с кризите. Макар че, ако се замисли човек, става ясно, че тя е аналогична на отдавна позната ни ситуация, свръхнаселеността и проистичащите от нея икономически проблеми. До неделя сутринта обаче никой нормален човек не би могъл да си представи, че този проблем, от който се страхувахме и за който ни предупреждаваха от толкова отдавна, ще се стовари отгоре ни само за една нощ. Сега сме изправени пред ситуация, която трябва да се реши, при това не с внимателно и дълго обмислене, а за броени дни. Жестоката истина е, че сме в състояние да изхранваме хората, потърсили помощ при нас, само за ограничен период. Самите те искрено признават, че съзнават проблемите, които ще предизвика идването им и че са ни донесли необходимите ни познания и техника, за да ги решим.
Остава ни само незабавно да ги използваме. За тази цел е необходимо съдействието на всеки един от нас. Този израз не е използван лекомислено, нито като политическо увещание, а съвсем лично. Всеки един от нас, всички ние. От повечето от нас се изисква търпимост, готовност да понесем някои жертви, да се примирим с някои неудобства. Това може да означава, че ще има по-малко и не толкова качествена храна. Възможно е да се наложи да изчакаме за доставката на новия ни автомобил. Може би няма да успеем да си купим нова косачка, когато старата се повреди. Икономическата енергия, която при нормални обстоятелства би била насочена към производство и разпространение на стоки и услуги, трябва да бъде насочена не само към изпращане на нашите потомци още по-назад в миналото, но и към осигуряване на оборудването, инструментите и провизиите, които ще им трябват, за да построят жизнеспособна цивилизация. Възможно е да се наложи Детройт да произвежда плугове и други оръдия вместо автомобили. Може би ще трябва да ограничим потреблението на храни, доброволно или с правителствено постановление. Колкото и разумно да постъпи президентът Хендерсън като обяви временно преустановяване на бизнеса и замразяване на цените и заплатите, може да се допусне, че трябваше да направи още една крачка и да издаде строга забрана за презапасяване. Макар че не можем да си позволим бюрократично да реагираме на притискащите ни събития, изглежда, незабавно трябва да се предприемат действия за стриктно разпределение на храната и другите стоки от първа необходимост. Съвсем ясно е, че поради политически причини господин Хендерсън може би не е искал да го направи. Но нашето оцеляване зависи именно от такива непопулярни мерки. Едва ли е нужно да изтъкваме, че другите държави би трябвало да предприемат същите стъпки. Ясно е, че Великобритания, Русия, Франция, Германия, Япония, Китай и други страни вече може да са извършили необходимото преди да сме получили информация за това. Но тези действия трябва да обхванат целия свят, а не само няколко от по-големите държави. Проблемът, с който сме се сблъскали, е от световен мащаб и за да бъде решен, временни икономически ограничения трябва да се наложат не само върху по-големите икономически единици, а върху целия свят. Появата на хората от бъдещето несъмнено ще предизвика най-различни мнения от всякакви интелектуални групи, много, от които злонамерени. Пример за това е общественото негодование, изразено от Джейк Билингс, един от най-колоритните ни евангелисти, след разкритието, че хората от бъдещето са отхвърлили религията като съвсем несъществен фактор в живота на човечеството. Колкото и да е печален за професионалните духовници, този факт няма никакво отношение към проблема, който стои пред нас. Ще бъдат повдигнати и много други сериозни въпроси, но сега не е време да губим енергия, за да се опитваме да им отговорим или да ги решим. Те само още повече ще разделят хората, които и при най-благоприятни обстоятелства ще се разделят по въпроса за основната задача, която стои пред нас. В момента не разполагаме нито с времето, нито с фактите, за да сме в състояние да оценим положението адекватно. Макар да са ни известни някои от основните факти, може да има и такива, които да не знаем или които под натиска на други обстоятелства да не са били разкрити. Възможно е някои обстоятелства да са били запазени в тайна, не защото някой се е опитал да скрие значението на даден факт, а просто, защото не е имало възможност за преценяване на различните фактори. Разбира се, няма време за внимателен анализ на кризата. Всъщност, светът трябва да действа по-бързо, отколкото може да е разумно. Самият факт, че е необходима експедитивност, изисква такава обществена търпимост, каквато иначе не би била желателна при разглеждане на важни въпроси. Бурята от критики и яростното издигане на мнения, различаващи се от тези на властите, само ще доведат до забавяне на решението, което трябва да се вземе бързо. Хората във Вашингтон, Уайтхол и Кремъл могат да грешат в много отношения, но трябва да разберем, че това не се дължи на глупост, а на искрена убеденост, че вършат онова, което смятат за правилно. Що се отнася до републиките в света, нещата не би трябвало да стават по този начин. Демокрацията основателно изисква всеки да има глас в управлението, да се взимат под внимание всички гледни точки, да няма спорни решения, взети въпреки народната воля. Но днес не можем да си позволим лукса на такава идеалистична концепция. Положението може да не се реши така, както се иска на мнозина от нас, и някои несъмнено ще останат недоволни.
Но тази търпимост изисква да приемем всичко това, ако не безмълвно, поне без да вдигаме много шум. Не е заплашена само една държава, само една политическа партия или само една политическа кариера, не е заплашен само един народ или само един район, а целият свят. Не ми е известно какво ще се случи. Дори не мога да предполагам, съзнавам, че навярно много неща няма да ми харесат, че ще ми се струва, че много неща биха могли да се направят по друг начин. В миналото никога не съм се колебал да изразя личното си мнение и много пъти съм се поддавал на изкушението да посочвам грешките, които съм предвиждал. Но от днес нататък, като личен принос за търпимостта, която ми се струва толкова необходима, ще упражнявам строга цензура, ако не върху мислите си, поне върху пишещата си машина. И така аз се обявявам, за учредител на клуба Дръж си устата затворена, клубът на Инак. Вратите му са широко, отворени и каня всички ви да се присъедините към мен. 33. Някак си се беше покатерил на върха на дърво и бе увиснал на един от клоните му без някаква логична причина. Внезапно задуха силен вятър и сега той висеше на клона, който се люлееше на вятъра. Знаеше, че може да се изпусне всеки момент и да падне на земята. Но когато погледна надолу, с ужас видя, че няма никаква земя. Някъде от далечината му говореше глас, но той толкова внимаваше да не изпусне клона, че не можеше да различи думите. Клатенето стана още по-силно. «Стив», казваше гласът. «Стив, събуди се». Той отвори очи и разбра, че не е на дърво. Над него висеше разкривено лице. Никой нямаше такова лице. «Събуди се, Стив», повтори гласът. Беше гласът на Хенри Хънт. «Президентът те вика». Уилсън вдигна ръка и разтърка очите си. И тогава видя, че лицето, което вече не беше разкривено, е също на Хенри Хънт. То се отдалечи, когато журналистът от Таймс се изправи. Уилсън свали крака от кушетката и седна. През прозорците на залата за пресконференции строяха слънчеви лъчи. «Колко е часът?» попита Уилсън. «Почти 8. Уилсън примижа и попита. «Ти успя ли да подремнеш?» «Прибрах се за 2 часа вкъщи. Не можах да заспя. Всичко е толкова сложно». И се върнах. Хънт вдигна от пода сакото му и му го подаде. Уилсън уморено кимна. «Трябва да се измия», каза Уилсън. «И да се среша». Стана, взе сакото си от Хънт и попита. «Какво става?» «Какво да става?» отвърна журналистът. «От всякъде надига двой за временното прекратяване на бизнеса. Защо не ни предупреди, Стив?» «Не знаех. Той не ми каза нито дума за това». «Е, няма нищо», рече Хънт. «Трябваше сами да се сетим. Можеш ли да си представиш какво щеше да се случи, ако банките бяха отворени?» «Чува ли се нещо за чудовището?» «Слухове. Нищо сигурно. Според един от слуховете в Африка имало още едно. Някъде в Конго. Господи, там никога няма да успеят да го открият. Конго не е само джунгла, Хенри. Но се предполага, че се е появило тъкмо в джунглата». Уилсън отиде до туалетната. Когато се върна, Хънт му беше донесъл кафе. «Благодаря», каза той, отпи от горещата течност и потръпна. «Направо ме е страх от това, което ни предстои. Някаква представа какво има предвид президентът?» Хънт поклати глава. «Джуди пристигна ли?» «Не още, Стив». Уилсън остави чашата на масичката и каза. «Благодаря, че ме вдигна на крак. Ще се видим по-късно». Влезе в кабинета си. Лампата, която бе забравил да изключи, бледо светеше на бюрото му. В коридора се разнасяха пъргави стъпки. Той приглади сакото си и излезе. При президента имаше 2 души. Единият беше генерал Даниел Фуд, другият бе от бегълците, облечен като планинец. «Добро утро, господин президент», каза Уилсън. «Добро утро, Стив. Успя ли да поспиш?» «Около час». «Познаваш генерал Фуд, разбира се», рече президентът. «Господинът с него е Айзаков. Биолог. Той ни донесе ужасяваща новина. Реших, че би трябвало да я чуеш. Улф бе тежък човек, с тежко тяло на къси яки крака. Покрита с рошава сива коса, главата му изглеждаше несъобразно голяма. Той бързо се приближи и стисна ръката на Уилсън. «Съжалявам, че трябва да ви съобщя такива обезпокоителни факти», каза ученият. «Снощи», рече президентът, «по-скоро по някое време сутринта, някакъв фермер близо до Харпърс Фери се събудил от шум в курника.
излязъл и открил курника пълен с странни зверове, навярно големи колкото малки прасета. Стрелял срещу тях и те избягали, освен едно, което сачмите почти разкъсали на две. Другите нападнали фермера. Сега е в болница. Казаха ми, че за живота му няма опасност, но доста са го изпохапали. Думите му не оставят никакво съмнение, че съществата в курника са били новородени чудовища. Но това не е възможно, каза Уилсън. Чудовището избяга само преди. Доктор Улф дойде при мен с нощи, рече Фуд, малко след като чудовището избяга от тунела. Честно казано, не повярвах на онова, което ми обясни, но когато получих доклада за епизода с курника от един от офицерите от групата, пратена да търси чудовището в Западна Вирджиния, потърсих доктора и го помолих да дойде с мен в Белия дом. Съжалявам, че не ви повярвах веднага, доктор Улф. И все пак не е възможно, каза Уилсън. Не, не, възрази Улф. Не е така. Тук си имаме работа с организъм, който е съвсем различен от всичко друго. Просто не сте в състояние да си представите еволюционните процеси на тези чудовища. Реакцията им към стресовете на околната среда надхвърлят всякакво разбиране. Част от фактите научихме, за останалото направихме заключения, но съм убеден, че при такъв стрес, на какъвто е подложено избягалото чудовище, възпроизводствените процеси могат да придобият фантастична скорост. Излюпват се само за около час, а след още един час тръгват да търсят храна. Същият стрес, на който е подложен родителят, се предава и на малките. И за родителя, и за малките това е кризисна ситуация. Родителят, разбира се, го съзнава, малките – не. Но по някакъв странен начин, който не мога да претендирам, че разбирам, на яйцата се предава чувство на отчаяна неотложност. Малките бързо се излюпват, бързо израстват, пръскат се и достигат зрялост, колкото е възможно по-бързо. Това е генна реакция на заплаха за оцеляването на вида. Малките чудовища са тласкани от еволюционна сила, невъобразима за която и да било земна форма на живот. Те са представители на странна раса, която притежава уникална вродена способност да използва в своя полза всеки трик в еволюционното си развитие. Уилсън намери свободен стол, тежко се отпусна на него и погледна президента. Разчуло ли се вече? Не, отвърна Хендерсън, още не. Жената на фермера се обадила на шерифа. Когато позвонила, групата, пратена от военните да търси чудовището, тъкмо била пристигнала в района и разговаряла с шерифа. Командирът и наредил всичко да се запази в тайна. Точно за това си тук, Стив. Не можем да продължаваме да си мълчим. Ще се разчуе, ако не за този инцидент, за други. В планините може да има стотици от тези малки чудовища. Ще ги виждат и ще съобщават. Съобщенията ще започнат да се трупат. Не можем да ги крием, а и не трябва. Проблемът е как да разгласим новината, без да изкараме акъла на всички, рече Уилсън. Ако не им кажем, продължи президентът, ще престанат изобщо да ни вярват и ще подозират абсолютно всичко, което правим. Освен това стои и въпросът за обществената безопасност. След няколко дни, каза Фуд, цялата планина ще е пълна с съвсем развити чудовища. Навярно ще се пръснат. Можем да заловим няколко от тях, но не всички. Вероятно само съвсем малка част. Единственият начин да се справим, е да пратим срещу тях всички хора, с които разполагаме. Те ще се пръснат, това е така, потвърди Улф. И по този начин ще гарантират оцеляването си. А и са способни да се движат бързо. Навярно след още един ден ще стигнат до Нова Англия на север и до Джорджия на юг. Отначало ще се крият из планините, но после ще започнат да ги напускат. Според вас след колко време ще започнат да снасят яйца? Попита Уилсън. Улф разпери ръце. Кой знае? Поне някакъв предполагаем срок. Седмица. Или две. Наистина не зная. Колко яйца има в едно гнездо? Над 20. Разберете, не знаем. Открили сме само няколко гнезда. Кога ще започнат да убиват? Още сега. Веднага. Трябва да ядат, за да растат. Трябва много да убиват. Диви и домашни животни, понякога хора. Отначало не много. Като убиват хора, те привличат вниманието към себе си. Колкото и да са воинствени, чудовищата разбират, че са уязвими, тъй като още са малко. Може и да са убийци и психопати, но не са глупави. Вече сме пратили части, каза президентът. Ще трябва да използваме много повече.
а също самолети и хеликоптери, за да откриват чудовищата. Преди малко разговарях с Сандбърг. Скоро ще дойде. Той знае какво можем да направим. Това означава да свикаме запаса, навярно да върнем част от силите си от чужбина. Не само, че трябва да преследваме чудовищата, но се налага и да поддържаме лагерите за бегълците. И ние няма да стоим с скръстени ръце, рече Улф. Ние сме много хиляди. Дайте ни оръжие и ние ще тръгнем рамо до рамо с вашите войници. Знаем повече за тези същества и тъкмо ние ги доведохме тук. Длъжни сме да. Не сега, прекъсна го президентът. По-късно ще можете много да ни помогнете. Това, което искате, е непосилна задача. В момента трябва да разчитаме единствено на собствените си войници. Ами хората в планините? Попита Уилсън. Ще ги евакуираме ли? Президентът поклати глава. Мисля, че не, Стив. За сега не сме в състояние да се справим с повече бегълци. И съм склонен да смятам, че в момента нашите чудовища няма да са прекалено агресивни. Навярно ще се опитат да останат незабелязани. Може да има някой и друг инцидент, но трябва да сме готови за това. Не можем да направим нищо повече. Според мен сте прав, сър, каза Улф. Сега те са малко и трябва да съберат сили. Във всеки случай, за известно време малките извънземни няма да представляват прекалено сериозна опасност. Ще трябва да пораснат. Предполагам също, знаят, че са изправени срещу по-смъртоносни оръжия и в много по-голямо количество, отколкото в наше време. Ние живяхме в мир толкова дълго, че загубихме повечето от военните си познания и започнахме да произвеждаме оръжия почти от нула. Предстои ви тежък ден, господин президент, рече Фуд. Ако искате да ни кажете още нещо. Президентът се изправи, излезе иззад бюрото си, ръкува се с двамата мъже и каза. Благодаря ви, че дойдохте. Незабавно трябва да се заемем с този въпрос. Уилсън се надигна да си тръгне, поспря и попита. Веднага ли да уведомя пресата? Или да изчакам докато разговаряте с министъра на отбраната? Президентът се поколеба. Трябва да помисля, отвърна той. Иска ми се първо да го научат от нас. Военните ще пазят тайната, но не задълго. Скоро ще се срещна с представители на Конгреса. Ще е по-добре да знаят за това преди да пристигнат. Има още нещо, каза Уилсън. Вие спяхте и не исках да ви будя. Става дума за дипломатическо куфърче, пълно с диаманти. Диаманти ли? Какво общо имат диамантите с всичко това? Въпросът е много деликатен, сър, рече Уилсън. Нали си спомняте онова куфърче, което носеше Гейл? И в него има диаманти. Пълно е с касийки. Той отвори една и изсипа диамантите върху бюрото. Каза ми, че в останалите също имало диаманти, и аз съм склонен да му вярвам. Бегълците решили, че могат да ни платят с тях за всичко необходимо за изпращането им в Миоцена. Иска ми се да бях видял лицето ти, когато Гейл е изсипал диамантите, каза президентът. Какво направи ти? Повиках Джери Блак и поставих Гейл под охрана. Настоях да задържи диамантите. Е, рече президентът, явно не си можел да направиш друго. Мисля, че е най-добре да наредя на съкровищницата временно да ги съхранява и да разговарям с Райли Дъглас дали всичко това е законно. Имаш ли някаква представа колко могат да струват диамантите? Гейл каза, че по сегашните цени навярно струват 1 трилион долара. Разбира се, ако бъдат пускани бавно на пазара, за да не подбият цените. Нали разбирате, те не са само за нас, а за целия свят. Гейл иска да ни ги повери. Каза, че сме единственото правителство, на което смятали, че могат да се доверят. Ти естествено съзнаваш колко деликатен е този въпрос. Ако се разчуе нещо. За да сме съвсем честни, каза Уилсън, ние трябва да разберем, че те само се опитват да помогнат. Искат да си платят. Да, зная, отвърна президентът. Ще трябва да видим какво ще каже по въпроса Райли. 34. От ранна сутрин в парка Лафайет срещу Белия дом започна да се събира тълпа. Това бяха същите тихи хора, стояли там през цялата неделя. Но за разлика от преди, сега те носеха няколко лозунга. На един от тях с разкривени букви пишеше «Назад към Миоцена». Друг гласеше «Дайте си ни сабле зъбите». И трети, оставете ни да напуснем този гаден свят. През тълпата си проби път репортер, приближи се до брадатия младеж, който носеше лозунга назад към Миоцена, и го попита. Бихте ли ми казали какво става?
Човече, нетърпеливо отвърна младежът, можеш и сам да си го прочетеш. Написано е съвсем ясно. Чудя се, каза журналистът, какво се опитвате да докажете? Или искате да отправите някакво предупреждение? Този път никакви предупреждения, отвърна младежът. В миналото се опитвахме да отправяме предупреждения и не стигнахме до никъде. Той посочи с палец към белия дом. Човекът там не чува добре. Никой не чува добре. Този път, каза момичето, което стоеше до младежа с лозунга, не доказваме нищо. Просто заявяваме какво искаме да направим, и това е да се върнем в миоцена. Или в еоцена, прибави друго момиче. Или в палеоцена. Изобщо където и да е, стига да се махнем от това отвратително място. Искаме да напуснем този мръсен свят и да започнем наново. От години се опитваме да променим това общество и не успяхме да постигнем абсолютно нищо. И когато разбрахме, че не можем да го променим, се опитахме да избягаме от него. Затова създадохме комуните. Но обществото не ни оставя на мира. То протяга ръце и ни тегли обратно. И никога няма да ни пусне. Най-после, продължи младежът с лозунга, има начин да се освободим. Ако тези хора от бъдещето могат да пътуват в миналото, няма причина и ние да не го направим. Малцина ще съжаляват за нас. Повечето ще се радват, че си тръгваме. Предполагам, каза репортерът, че това може да се нарече движение. На повечето от другите неща, които сте правили, им лепваха такъв етикет. Бихте ли ми казали колко сте? Разбира се, отвърна първото момиче. В момента не сме повече от 15 на 20. Но само напишете за нас и пуснете новината по телевизията и ще станем хиляди. Ще започнат да пристигат хора от Чикаго и Нью-Йорк, от Бостън и Лос-Анджелис. Няма да можем да се съберем в този град. Защото нали разбирате, това е първата ни действителна възможност да се махнем. Ясно, каза репортерът. Разбирам ви. Но как ще го постигнете? Ще се втурнете от татък улицата и ще започнете да хлопате на вратата, на белия дом ли? Ако искате да кажете, че никой няма да ни обърне внимание, може и да сте прав, рече младежът с лозунга. Но след 24 часа ще ни обърнат внимание. След 48 часа ще са тук на улицата и ще разговарят с нас. Но вие естествено разбирате, че все още няма времеви тунели. И може никога да няма. Ще са нужни материали и работна ръка. Работната ръка е тук пред вас, господине. Просто някой трябва да ни каже. Да ни даде кирки и лопати. Да ни даде гаечни ключове. Да ни даде всичко и да ни обясни какво да правим. Ще работим до пълно изтощение. Ще направим всичко, за да се махнем от тук. Не искаме да ни плащат, не искаме нищо, освен да ни оставят да си тръгнем. Кажете им това, рече второто момиче. Изложете го точно така, както го чувате. Ние не сме тук, за да предизвикваме проблеми, каза младежът с лозунга. Не искаме безредици. Просто искаме да им го кажем. И това е единственият ни начин. Ако ни пуснат да си тръгнем, няма да искаме нищо, прибави първото момиче. Ще ни трябват мотики и брадви, навярно тенджери и тигани. Но ако не ни дадат, ще тръгнем с голи ръце. Праисторическите хора са използвали камъни, каза младежът с лозунга. Ако се наложи, и ние можем да направим същото. Защо стоите и ги слушате? Попита един едър мъж с пура в уста. По дяволите, те само приказват. Дрънкат всякакви глупости. Не искат да ходят никъде. Просто искат да всяват хаос. Грешите, възрази младежът. Нашите намерения са точно такива, каквито казваме. Какво ви кара да смятате, че искаме да останем тук с идиоти като вас? Мъжът с пурата посегна към лозунга и едно от момичетата го изрита в пищяла. Той потръпна от болка и не успя да се докопа до лозунга. Младежът го удари по главата с него. Друг мъж, който стоеше до онзи с пурата, удари демонстранта по брадичката. Започна бой и трябваше да дойде полиция, за да се намеси. 35. Джуди седеше на бюрото си. Пред нея започваха да се трупат бележки. Лампичките по пулта й премигваха. Успя ли да поспиш? Попита Уилсън. Тя вдигна поглед към него. Малко. Лежах с отворени очи и си мислех. Страх ме е. Положението не върви на добре, нали, Стив? Така е, призна той. Прекалено е сериозно, за да се справим. Ако не трябваше да бързаме, нямаше да е толкова зле. Само да имахме малко повече време. Тя посочи към вратата, водеща към залата за пресконференции.
Няма да им го кажеш, нали? Той се усмихна. Не, няма да им го кажа. Питаха кога ще се срещнеш с тях. Съвсем скоро, отвърна Уилсън. И аз трябва да ти кажа нещо, рече Джуди. Няма смисъл да чакам. Връщам се вкъщи. В Охайо. Но аз имам нужда от теб. Можеш да си вземеш някоя от другите секретарки. Само след няколко дни няма да усещаш никаква разлика. Нямам това предвид. Зная какво имаш предвид. Нуждаеш се от мен като любовница, така е вече от... От колко време? От половин година. Този проклет град омърсява всичко, до което се докосне. Някъде другаде може би щеше да се получи, но не и тук. По дяволите, Джуди, каза той, какво ти става? Да не би да е, защото снощи не дойдох. Навярно отчасти и заради това. Но не само заради това, разбира се. Зная защо трябваше да останеш. Но се чувствах толкова самотна, случиха се толкова много неща. Седях, мислех си и бях оплашена. Опитах се да се свържа с майка ми, но линиите бяха заети. За Бога, бях едно бедно, оплашено момиченце, което тича при мама. Просто изведнъж всичко се промени. Вече не бях лъскавото, компетентно вашингтонско курве, бях хлапе с плитчици в малко, затънтено градче в Охайо. Всичко започна с това, че се оплаших. Кажи ми честно, имах ли основание да се плаша? Да, сериозно отвърна той. Самият аз до някъде съм оплашен. Всички са оплашени. Какво ще стане с нас? Проклет да съм, ако зная. Но не говорихме за това. Чудовища, които дебнат навсякъде, рече тя. Прекалено много усти, които трябва да бъдат нахранени. Всички се бият или се готвят за бой. Приказвахме за това, че искаш да се върнеш в Охайо. Няма да те питам дали говориш сериозно, защото зная, че е така. Предполагам, че си късметлийка, защото имаш къде да избягаш. Повечето от нас нямат. Иска ми се да те помоля да останеш, но няма да е честно. Нещо повече, ще е егоистично от моя страна. Но все пак ми се иска да останеш. Имам резервация за самолет, каза Джуди. Всички телефонни линии бяха заети и ужасно се изненадах, че успях да се свържа. Страната е в паника. В такова време човек се чувства ужасно безпомощен. В Охайо няма да ти хареса. Когато стигнеш там, няма да ти хареса. Щом се страхуваш във Вашингтон, в Охайо ще е същото. И все пак ще замина, Стив. Самолетът ми е в 6:15 след обед. И не мога да те разубедя с нищо. Не можеш да ме разубедиш с нищо, каза тя. Тогава най-добре да се срещна с пресата. Имам да им съобщавам някои неща. 36. Сенатор Андрю Оукс се надигна от дълбините на стола, в който беше потънал, и каза. Не съм съвсем сигурен, че е разумно да връщаме в страната всички тези войски, господин президент. Трябва да оставим хора в базите си. И ми се струва, че прекалено бързо си позволяваме да изпадаме в паника. Някакви си дребни чудовища нападнали курник в Западна Вирджиния и ние веднага връщаме войските. Не ми изглежда правилно. И не съм сигурен, че е съвсем разумно да съобщаваме на журналистите за тези чудовища. Ще хвърлим страната в смут. Сенаторе, каза конгресменът Нелсън Ейбъл, струва ми се, че нещо бъркате протокола. Не са ни поканили тук да решаваме дали да върнем войските, а по-скоро да ни съобщят за това и да ни обяснят причината. И все пак смятам, отвърна сенатор Оукс, че президентът Хендерсън би искал да научи мнението ни. Може да не се съгласи с него, но мисля, че би трябвало да го чуе. Точно така, Анди, рече президентът. Знаете, че през всички тези години често съм ви изслушвал и почти също толкова често съм се възхищавал на казаното от вас. Това не означава, че съм се съгласявал. В повечето случаи е ставало обратното. Така е, отвърна Оукс. Но това никога не ми е пречило да казвам каквото мисля. И смятам, че е чиста глупост да връщаме войските. Няма да е нужна цялата ни военна мощ, за да се справим с някакви си малки чудовища. Струва ми се, стана пределно ясно, каза сенатор Брайан Диксън, че чудовищата няма да останат малки. Единственият разумен начин да се справим с тях е да ги унищожим преди да са пораснали и да са се размножили. Но откъде знаем, настоя Оукс, че наистина ще пораснат или че ще се размножат? Осланяме се на думите на хора, избягали при нас, защото не са били в състояние да се изправят срещу тях.
а не са били в състояние да се изправят срещу тях, защото са били беззащитни. Не са имали армия, оръжия. Почакайте малко, сенаторе, прекъсна го Ейбъл. Можете да държите военните си речи на Капитолия. Пресата ги отразява и впечатлявате публиката. Но това тук е само между нас. Няма да успеете да ни впечатлите. Господа, намеси се президентът, според мен съвсем се отклоняваме от въпроса. При цялото ми уважение към сенатора, войските ще бъдат върнати. Ще бъдат върнати, защото министърът на отбраната и членовете на съвета на началник щабовете ме увериха, че тези сили са нужни тук. Вече обсъдихме днес този въпрос. Решихме, че не можем да поемем риска нещо да се обърка. Възможно е да не ни трябват толкова много хора, но така е по-добре, отколкото да проявим нехайство. Има вероятност хората от бъдещето да са ни дали невярна информация, но аз не съм склонен да вярвам в това. Те са отблъсквали чудовищата в продължение на 20 години и ми се струва, че естествено да знаят за тях много повече от нас. Разговарях с представители на Академията на науките и те ми казаха, че макар да са необичайни, придаваните на чудовищата особености не противоречат на никой известен биологичен закон. Затова, струва ми се, не можете да твърдите, че решенията ни са безотговорни. Под натиска на обстоятелствата действахме по-бързо от обикновено, но просто нямаме време за губене. Окс не отговори, а се отпусна на стола си, като тихо сумтеше под нос. Има съобщение, че в Конго се е появило чудовище, каза конгресменът Уейн Смит. Разполагате ли с повече информация, сър? Не, отвърна президентът. Не сте ли получили молба за помощ? Не, повтори президентът. Абсолютно нищо официално. Ами тунелите, сър? Информацията по новините е противоречива. Известно ни е, че някои са се затворили, но не мога да получа ясна представа какво става. Навярно знаете толкова, колкото и ние тук, Уейн. Тунелът във Вирджиния е затворен, разбира се. Без наша намеса са се затворили още два, единият в Уисконсин, другият в Тексас. Предполагам, че са ги затворили хората в бъдещето, когато чудовищата са стигнали прекалено близо до тях. Или пък причината е в някаква повреда. Всички останали тунели в Съединените щати продължават да действат. Не смятате ли, че двата тунела, за които споменахте, може да са се затворили, защото през тях вече са минали всички хора? Това все някога трябва да стане. Известно ни е, че тунелът в Уисконсин се е затворил, защото входът му е бил атакуван. Съобщи ни го последният от хората, които излязоха от него. Не зная за тексаския. Но що се отнася до вашия въпрос, да, надявам се, че скоро тунелите ще започнат да се затварят, защото са изпълнили предназначението си. Господин президент, попита сенатор Диксън, какво знаете за практическия аспект на изграждането на тунели? В състояние ли сме да построим тунелите, за да могат хората да се върнат в миналото? Казаха ми, че сме в състояние, отвърна президентът. В момента наши физици и инженери работят с учени инженери от бегълците. Хората от бъдещето са избрали местата, на които трябва да се построят тунелите. Окуражаващ е фактът, че няма да са необходими толкова много, колкото, за да дойдат тук. Връщането в миоцена може да стане за по-продължителен период. В бъдещето са построили толкова много, защото през тях е трябвало бързо да мине колкото може по-голяма част от населението. Освен това, както научих, в по-малките страни няма да се наложи да се строят тунели. Хората могат да се транспортират на няколко стотин километра разстояние. Същото се отнася за тук. Ще е по-лесно да транспортираме бегълците до тунелите. Проблемът е, че трябва да построим част от тунелите и през тях да започнат да минават хора преди бегълците да са изяли всичките ни запаси. Тоест, изграждането на тунелите не е извън възможностите ни, нали така? Трябва ни само време, пари и работна ръка. Точно така, Брайан. Работната ръка не е проблем. Бегълците представляват огромна доброволна работна сила и само преди около час Тери Робъртс ми съобщи, че нашите профсъюзи няма да възразят да ги използваме за нещо, което може да се разглежда като федерален проект. Тери ме увери, че профсъюзите ще ни окажат съдействие във всички отношения, дори ако се наложи да допуснат нарушения на правилата си за наемане на собствените им членове. Работната ръка не е проблем. Проблем са парите.
Дори промишлеността да последва профсъюзите и да ни съдейства, преди да сме в състояние да започнем производството на съставните части за тунелите, ще се наложи огромно преоборудване. Обикновено това е продължителен и скъп процес. Фактът, че трябва да започнем незабавно, да работим денонощно и да свършим за срокове, много по-кратки от обичайните, невъобразимо оскъпява нещата. Освен това ще са скъпи и самите части. Не забравяйте, че този проблем не стои само пред нас. Целият свят е изправен пред него. Основната тежест трябва да поемат най-вече индустриалните държави – ние, Германия, Русия, Франция, Великобритания, Китай, Япония и още няколко други трябва да произведат тези части не само за самите себе си, а и за останалите страни от света. Макар че не се налага да строим толкова много тунели, колкото са използвали хората от бъдещето, за да дойдат тук, трябва да са достатъчно, така че да са приблизително равномерно разпределени. Въпреки че не е толкова голямо, колкото нашето, населението от бъдещето трябва да бъде разпръснато равномерно. Изграждането на нова цивилизация в миналото няма да е възможно, ако пратим прекалено много хора в един район. И произвеждането на частите е само част от индустриалния проблем, пред който сме изправени, макар да е най-трудната и най-важна част. Трябва също да осигурим на бегълците инструменти, добитък и семена, необходими им, за да поставят ново начало. Това ще изисква значителни индустриални възможности. Разговаряли ли сте с някой от индустриалците? Не лично. Бизнесът е заел изчаквателна позиция, за да види какви ще са действията ни. Още никой не се е свързал с мен. Но ми се струва, че реакцията би трябвало да е положителна. Ще съм разочарован, ако не е така. Проблемът не е само наш, но и техен, на целия свят. Окс се понадигна на стола си. Имате ли някаква представа, господин президент, колко може да струва всичко това? Някаква приблизителна сума? Не, призна президентът. Нямам. Но ще е скъпо. Ще е скъпо. Навярно много повече от военния бюджет, който като че ли ужасява всички. Искате да го потвърдя, разбира се, каза президентът, и ще го направя. Да, ще струва много повече от военния бюджет, много пъти повече. Ще е по-скъпо дори от война. Може да ни разори. Може да разори света, но какво друго ни остава? Да идем и да застреляме бегълците ли? Това би решило проблема. Такова решение ли ви харесва? Окс измърмори нещо и отново потъна в стола си. Идва ми на ум нещо, каза Ейбъл. Има възможност да си върнем разходите, независимо колко големи са те. Бегълците идват от време, в което са решени много технически проблеми, в което са разработени нови подходи. Спомена се за термоядрена енергия. Ние още сме далеч от използването й. Термоядрената енергия би била огромен скок напред. Несъмнено има и много други неща. Предполагам, че в замяна на онова, което направим за тях, те ще се съгласят да ни запознаят с основите на тези технологични постижения. Това ще ни унищожи, гневно го прекъсна Окс. Ще довърши работата, която те са започнали. Вземете например термоядрената енергия. Тя, господа, за нула време ще съсипе нефтената и въгледобивната промишленост. Предполагам, че медицината в бъдещето е открила причината за рака и лекарство за него, прибави Ейбъл. Господин конгресменът е прав, каза Диксън. Ако разполагаме с преимуществата на всичките им научни и технологични постижения, а навярно и на обществените и политическите им постижения, ще сме в много по-добро положение, отколкото сега. На кого, питам се аз, ще принадлежат новите познания? На човека, който успее да придобие тази информация по какъвто и да е начин ли? На правителствата? Или на света като цяло? И ако принадлежат на правителствата и света, как ще бъдат използвани или прилагани? Струва ми се, че и в най-добрия случай ще имаме да решаваме много трънливи проблеми. Всичко това е в бъдещето, каза конгресмен Смит. В момента имаме два непосредствени проблема. Някак трябва да се избавим от чудовищата и да направим всичко възможно, за да пратим хората от бъдещето в миоцена. Правилно ли съм ви разбрал, господин президент? Напълно, потвърди Хендерсън. Научих, изтъкна Окс, че руският посланик щял да идва да си побъбрите. Това не би трябвало да ви е известно, Анди. Хехме, нали знаете как е, господин президент? Ако си на Капитолия достатъчно дълго, придобиваш много канали. Казват ти много неща.
Дори такива, които не би трябвало да са ти известни. Това не е тайна, каза президентът. Нямам представа защо идва. Опитваме се да работим по този въпрос заедно с всички правителства. Разговарях по телефона с много държавни глави, включително с този на Русия. Предполагам, че визитът на руския посланик е само продължение на тези разговори. Навярно, рече Олкс. Навярно. Просто ставам малко нервен, когато руснаците започнат прекалено да се интересуват от нещо. 37. В лещака на края на малката царевична нива имаше нещо, смътно усещане за присъствие, дразнещо очертание, което не се разкриваше напълно. Нещо се криеше там и чакаше. Сержант Горди Кларк беше съвсем сигурен в това. Само, че нямаше представа откъде го е разбрал. Но бе сигурен, или почти сигурен. Подсказваше му го някакъв инстинкт, резултат от стотици патрули на вражеска територия, проницателна обективност, необходима на стария войник, за да оцелее, инстинкт, който нито той, никой друг можеше да обясни. Сержант Кларк лежеше неподвижно и почти, без да диша на малкия хребет над царевичната нива, опрял гранатомета си на ръждясалата стойка и се целеше в лещака. Можеше да е куче, каза си той, или дете, а може и изобщо да нямаше нищо, но не му се вярваше. Смрадликовият храст надвисваше ниско над него и го скриваше от нещото в лещака. Той чуваше тихото ромолене на планинския поток, който течеше точно оттатък нивата. От долината сред хълмовете, в която се намираха постройките на фермата, се донасяше глупавото куткудякане на кокошка. От другите членове на патрула нямаше и следа. Кларк знаеше, че неколцина от тях трябва да са наблизо, но че внимават да не издадат присъствието си. Всички бяха професионални войници и си знаеха работата. Можеха да се движат из гората като сенки. Не издаваха нито звук, не помръдваха нито клонче. Сержантът мрачно се усмихна. Бяха добри бойци. Беше ги обучил самият той. Капитанът си мислеше, че той ги е обучил, но не бе така. Именно сержант Гордън Фейрфилд Кларк им беше набил уроците в главите. Всички те го мразеха, разбира се, и нямаше как да иначе. Защото понякога от омразата се раждаше уважение. Страх или уважение, помисли си той, и двете вършат работа. Сигурно в миналото, навярно вече не, но в миналото, неколцина от тях се бяха наслаждавали на мисълта да му пръснат черепа с куршум. Трябва да бяха имали много възможности, но не го бяха сторили. Защото се нуждаеха от него, каза си сержантът, всъщност не от него, разбира се, а от омразата, която изпитваха към него. Нямаше нищо по-сигурно от добрата, силна омраза, която да те поддържа в тежки моменти. Фермерът от долината, помисли си сержант Кларк, беше видял нещо. Не можеше да обясни какво точно, но било ужасно, макар да го зърнал само за миг. Нещо, каквото никога не бил виждал. Нещо, каквото никой не бил в състояние да си представи. Докато им разказваше, фермерът трепереше. Нещото, което се криеше в лещака, излезе. Излезе толкова бързо, че приличаше на мъгла. После също толкова внезапно спря. И застана на малкото открито пространство между лещака и царевицата. Дъхът на сержанта секна и вътрешностите му се обърнаха, но въпреки това завъртя цевта на гранатомета си, прицели се в огромния търбух на чудовището и пръстът му започна да натиска спусъка. И тогава съществото изчезна. Кръстчето на мерника сочеше само към редките храсти от татък царевичната нива. Сержантът не помръдна. Лежеше и гледаше през мерника, но пръстът му отпусна спусъка. Чудовището не бе избягало. Беше сигурен в това. Просто бе изчезнало. В един миг беше там, в следващия го нямаше. Не можеше да се движи толкова бързо. Когато се бе появило от лещака, то представляваше мъгла от мигновени движения. Този път нямаше мъгла. Сержант Кларк повдигна глава и застана на колене. Изтри лицето си с ръка и с удивление откри, че дланта му е лепкава от пот. Дори не бе усетил, че се поти. 38. Фьодор Морозов беше добър дипломат и чудесен човек. Двете неща не бяха несъвместими и онова, което трябваше да направи, му бе неприятно. Освен това познаваше американците и просто нямаше да се получи. Разбира се, щеше да ги посрами и да посочи греховете им пред целия свят. При нормални обстоятелства не би имал нищо против. Но знаеше, че сега американците пък и всички други не са в положение да следят тънкостите на дипломатическите игри и поради това нямаше как да предугади реакцията им.
Президентът го очакваше и до него, както трябваше да се очаква, стоеше министърът на външните работи. Президентът се държеше изключително любезно, но Торнтън Уилямс, Фьодор виждаше това, беше малко озадачен, макар че отлично го скриваше. Когато се ръкуваха и седнаха, президентът откри разговора. «Винаги се радвам да ви видя, господин посланик», каза той, по какъвто и да било повод и дори без повод. «Но кажете ми, какво можем да направим за вас?» «Моето правителство», отвърна Фьодор, «ме помоли да се консултирам с вас, неофициално поне доколкото позволява официалното ни положение, по въпрос, свързан с безопасността, който, струва ми се, е от интереси за двете ни страни, а всъщност изобщо за всички». Той замълча за миг и двамата го изчакаха да продължи. Не отговориха, не зададоха въпроси, с нищо не му помогнаха. «Става въпрос», каза посланикът, «за извънземното чудовище, избягало през тунела в Конго. Онова, което ни е известно за тях, не оставя съмнение, че чудовищата трябва да бъдат унищожени. Тъй като Конго не разполага с достатъчно военни и полицейски сили, за да се справи с това, моето правителство предлага да сформира експедиционен корпус. Възнамеряваме да разговаряме с Великобритания, Франция и навярно с други държави, за да видим дали не искат да участват в него срещу чудовището. Господин посланик, рече Уилямс, вашето правителство естествено не е длъжно да иска нашето разрешение, за да се заеме с толкова добронамерена задача. Предполагам, вие сте готови да ни гарантирате, че ще изтеглите всичките си сили незабавно след унищожаването на чудовището. Естествено. Тогава не ви разбирам. Освен това, продължи Фьодор, стои въпросът за чудовището или чудовищата, научих, че вече са станали много, на ваша собствена територия. Готови сме да ви предложим същото, което ще предложим на Конго. Искате да кажете, развеселено твърна президентът, че желаете да ни заемете ваши бойни части, за да унищожим чудовищата. Струва ми се, рече посланикът, че ако не сте в състояние да ни гарантирате успешното справяне с чудовищата, дори ще настояваме. Въпросът не е от вътрешен характер, той засяга международната общност. Тези същества трябва да бъдат унищожени. Ако не можете да го направите, трябва да приемете предложената ви помощ. Вие, разбира се, знаете, каза Уилямс, че връщаме бойните си части от чужбина. Зная го, господин министър, но въпросът е колко бързо можете да ги върнете. Нашите военни смятат, че ще ви трябват поне 30 дни и че това може да не е достатъчно бързо. Стои въпросът дали разполагате с достатъчно сили, за да покриете необходимата територия. Мога да ви уверя, че оценяваме загрижеността ви, отвърна президентът. Моето правителство смята, каза Фьодор, че макар да е естествено да искате да използвате собствените си войски, ако приемете нашата помощ, ще сте в състояние да разполагате с много повече хора, при това по-бързо. Сигурен съм, че и други държави биха ви предложили същото, ако изразите готовността си. Господин посланик, прекъсна го президентът, уверен съм, че разбирате колко дръзко е предложението ви. Ако вашето правителство искрено проявяваше добра воля, вие съзнавате, че щяхте да използвате друг подход. Аз не се съмнявам, че единствената ви цел е да ни посрамите. В това, разбира се, вече се провалихте. Ние ни най-малко не сме посрамени. Радвам се, че не сте, спокойно отвърна Фьодор. Смятахме, че единственият достоен начин е първо да се обърнем към вас неофициално. Искате да кажете, че сега ще повдигнете въпроса в ООН и ще се опитате публично да ни посрамите, нали така, рече Уилямс. Господа, каза посланикът, вие погрешно тълкувате думите ми. Вярно е, разбира се, че в миналото между нашите страни е имало различия. Не винаги сме се гледали в очите. При сегашните обстоятелства обаче целият свят трябва да се обедини. Нашето предложение е водено единствено от тази мисъл. Ако не за вас, за нас е съвсем ясно, че бързото решаване на проблема с чудовищата е от международен интерес и че ваш дълг е да приемете необходимата ви помощ. С изключително нежелание бихме съобщили в Обединените нации, че сте пренебрегнали дълга си. Изобщо няма да се опитвам да предположа какво можете да заявите в ООН, студено каза Уилямс. Ако все пак решите да приемете нашето предложение, каза посланикът, ние с готовност ще оставим инициативата във ваши ръце.
Ако поискате необходимите ви сили от други държави, навярно от Канада, Великобритания, Франция и от нас, този разговор ще остане само помежду ни. Пресата естествено ще разбере, че съм идвал тук и ще ме разпитва, но аз ще им кажа, че просто сме продължили обсъжданията между нашите две страни по въпроса за положението с бегълците. Такъв отговор, струва ми се, би бил логичен и навярно напълно приемлив. Предполагам, рече президентът, че ще искате да получите отговор, който да предадете на вашето правителство. Не непременно веднага, отвърна Фьодор. Вероятно ще ви трябва време, за да обмислите въпроса. О, не, има заседание едва утре по обед. И ако помолим някой от нашите приятели сред общността на народите да ни помогнат с военни сили и не ви включим сред тях, ще се чувствате обидени. Не мога да ви отговоря със сигурност, но предполагам, че сте прав. Струва ми се, каза министърът на външните работи, че всичко това не е нищо повече от официално подливане на вода. Познавам ви от доста време и имах високо мнение за вас. Вие сте тук от 3-4 години, във всеки случай повече от 3, и за това време със сигурност сте ни опознали. Мисля, че в душата си не сте съвсем съгласен с тези действия. Фьодор Морозов бавно се изправи и каза. Предадох ви посланието на моето правителство. Благодаря и на двама ви, че ме приехте. 39. В Нью-Йорк, Чикаго и Атланта тълпи се притискаха до полицейските ленти. На лозунгите пишеше, не сме ги молили да идват, и без това имаме съвсем малко, не искаме да гладуваме. Тълпите хвърляха предмети, камъни, тухли и консервени кутии, смачкани така, че да имат остри ръбове, найлонови торбички, пълни с човешки екскременти. Гетата кипяха от викове и насилие. Имаше загинали и много ранени. Палеха огньове. Горяха къщи и когато пожарникарите се опитваха да стигнат до тях, пътя им препречваха барикади. Огромни райони бяха подложени на плячкосване. В малките градчета из цялата страна се трупаха навъсени хора, по пейките пред универсалните магазини, на гарите, в бакалиите, по уличните ъгли, в кварталните кафенета, в бръснарниците. И озадачено казваха, някак не е нормално. Не е възможно. Не е като в старите дни, когато човек знаеше какво става. Днес няма как да знаеш какво ще се случи. Сега има прекалено много новини. Старите дни си отидоха. Вече няма ред. После разумно отбелязваха, разбира се, ако е така, както казват, трябва да направим всичко възможно за тях. Чухте какво каза снощи президентът. Деца на нашите деца. Точно така каза. Макар че не зная как ще го направим. Не и с тези данъци. Не можем да плащаме повече данъци, а тунелите ще струват адски много. Данъци върху всичко, каквото купуваш. Върху всичко, каквото правиш. Върху всичко, каквото притежаваш. Изглежда, колкото и да се трепе човек, данъците му глътват всичко. И лицемерно заявяваха, онзи пастор в Нашвил хубаво го рече. Ако загуби религията си, човек губи всичко. Не му остава за какво да живее. Загубиш ли Библията, губиш всичко. Не е възможно дори след 500 години хората да са се отказали от своя Бог. Тъкмо злото в днешния свят го е направило възможно. Животът в големия град. Гадният живот в големия град. Тук никога не можеш да загубиш своя Бог. Наистина не можеш. Той винаги е с теб. Можеш да го усетиш във вятъра. Виждаш го в багрите на небето на изток точно преди зазоряване. Чувстваш го в нощната тишина. Съжалявам ги тези хора от бъдещето. Направо ги съжалявам. Те не знаят какво са загубили. И разгневени от безредиците, те казваха, трябва да ги изпозастрелят. Не могат да ме заблудят с такива глупости. Нито за миг. Ами че някои от тези хора през целия си живот изобщо не са работили. Просто са стояли с протегнати ръце. Ако човек наистина иска да работи, дори да е жена, винаги може да си намери работа. Ние тук се блъскаме, трепим се и пак нямаме почти нищо, но не се бунтуваме, не палим, не стоим с протегнати ръце. За младежите с лозунгите в парка Лафайет казваха, щом искат да идат в Миоцена където и да е това място, ами че защо да не ги пуснем? Хич няма да ни липсват. Без тях даже ще сме по-добре. Един селски банкер с надута дълбокомисленост каза, помнете ми думата, ще имаме късмет, ако онези от бъдещето не унищожат цялата страна. Да, цялата страна, а може би и целия свят. Доларът няма да струва нищо, цените ще хвръкнат. И неизбежно стигаха до основния въпрос, шепнешком разкриваха най-черните си мисли, само почакайте и ще видите.
Това е комунистически заговор, казвам ви. Мръсен комунистически заговор. Не зная как са го направили, но накрая ще открием, че в дъното на всичко са руснаците. Из цялата страна се надигаха хора и прииждаха към Вашингтон, на автостоп, с автобуси, с стари очукани автомобили. Вътрешен повик на младеща, обявила се срещу ценностите на обществото. Някои стигаха в града преди падането на нощта и минаваха по улиците с лозунги назад към Милцена и дайте сабле зъбите. Други продължаваха в мрака или спираха, за да поемат отново на разсъмване, спяха в купи с едно или на пейки в парка, нагъваха хамбургери, търсеха запознанства, тихо разговаряха край лагерни огньове. Други групи също излизаха по улиците на Вашингтон, групи, в центъра, на които вървяха млади мъже, залитаха под тежки кръстове, препъваха се и падаха, после отново ставаха и продължаваха пътя си. Някои носеха трънени венци и по челата им се стичаха капки кръв. Късно след обед в парка Лафайет се разрази яростна битка, понеже възмутената тълпа, сред която мнозина от мечтаещите за Милцена младежи, попречи на едно от разпятията. Жертвата вече беше качена на кръста и дупката почти бе изкопана. Полицията се намеси и след 15 кървави минути разчисти парка. Когато всички си тръгнаха, бяха събрани и откарани 4 грубо сковани кръста. Тези хлапети и са луди, каза задъхано един полицай. Не бих дал и пукната пара за повечето от тях. Сенатор Андрю Оукс се обади на Грант Уелингтън и заговорнически каза. Сега е моментът да си по-нисък от тревата. Не казвай нито дума. Дори не поглеждай, сякаш не те интересува. Положението е неустановено. Никой не знае на къде ще се наклонят везните. Нещо става. Тази сутрин руснакът беше в Белия дом и това не вещае добро за никого. Готви се нещо, което не разбираме. Клинтън Чапман се обади на Райли Дъглас. Знаеш ли нещо, Райли? Нищо, освен че наистина съществува пътуване във времето и ние разполагаме с принципите на постигането му. Ти виждал ли си ги? Не, не съм. Всичко се пази в строга тайна. Никой не казва нищо. Мълчат и учените, които разговаряха с хората от бъдещето. Но ти? Зная, Клинт. Аз съм министър на правосъдието, но по дяволите, в такава ситуация това не означава нищо. Това е пълна тайна. Знаят я само неколцина от академията и това е всичко. Дори военните не са допуснати до нея, а даже военните да искаха, аз се съмнявам, че... Но те трябва да кажат на някого. Не можеш да построиш нещо, ако си нямаш представа как да го направиш. Естествено, ще кажат как да се построи, но само толкова. Не как действа. И защо действа? Не принципа. Каква разлика има, по дяволите? Според мен има, отвърна Дъглас. Аз лично няма да искам да построя нещо, ако не го разбирам. Ти каза, че е пътуване във времето. Че несъмнено било пътуване във времето. Няма никакво съмнение, потвърди Дъглас. Тогава в това има хляб, каза Чапман. И аз имам намерение да. Но ако действа само еднопосочно... Трябва да действа и в двете посоки, прекъсна го Чапман. Така ми казаха моите хора. Ще са нужни много пари, каза Дъглас. Разговарях с много хора, отвърна Чапман. Хора, на които мога да се доверя. Неколцина от тях проявяват интерес. Достатъчно са. Определено проявяват интерес. Виждат възможностите. Ако успеем да го уредим, няма да има недостиг на средства. Джуди Грей се качи на самолета и намери мястото си. Погледна през прозореца, видя щуращите се по летището камиони, видя ги като в мъгла и бързо вдигна ръка, за да избърше очите си. И почти нежно каза през стиснати зъби. Кучи син. Мръсен кучи син. 40. Том Манинг предпазливо разговаряше по телефона. Стив, каза той, чувам разни неща. Публикувай ги, Том, отвърна Уилсън. Нали за това си там? Публикувай ги заради славата на добрата стара Global News. Сега, рече Манинг, след като имаше възможност да проявиш плиткото си чувство за хумор, можем ли да се върнем на въпроса? Ако се опитваш да ме накараш да потвърдя някой слух, който си чул, знаеш, че няма да успееш, каза Уилсън. Нали ме познаваш, Стив? Това е проблемът. Наистина те познавам. Добре тогава, рече Манинг. Щом искаш така, хайде да започнем от самото начало. Тази сутрин президентът е поканил руския посланик. Не го е канил. Той дойде по свое желание. Посланикът направи изявление за пресата.
Това ти е известно. Естествено, знаем какво каза посланикът и какво каза ти на следобедния брифинг, но това изобщо не допринася за изясняване на положението. Никой в града, никой нормален, разбира се, не вярва и на двама ви. Съжалявам, Том. Казах всичко, каквото знаех. Добре, рече Манинг. Приемам думата ти. Възможно е да не са ти казали. Но в Нью-Йорк се шепне една адски гадна история. Поне е била нашепната на нашия човек там. Не зная как са се развили нещата. Нашият човек не го е пуснал по телеграфа. Той ми телефонира и аз му казах да изчака, докато разговарям с теб. Нямам ни най-малка представа за какво говориш, Том. Честно ти казвам, наистина смятах, че посланикът казва каквото може. Водеха се разговори с Москва и версията му ми прозвуча правдоподобно. Президентът не ми каза нищо друго. Споменахме за това, струва ми се, но само толкова. Трябваше да обсъдим много други неща. Добре тогава, каза Манинг. Ето какво научих. Морозов разговарял с Уилямс и президента и предложил войски, за да ни помогнат да унищожим чудовището. Предложението му било отхвърлено. Том, благонадежден ли е източникът ти? Сигурен ли си във всичко това? Изобщо не съм сигурен. Така са казали днес след обед на нашия човек в ООН. Говориш за Макс Хейл. Той е вашият човек там, нали? Един от най-добрите, потвърди Манинг. И знае как да пресява истината. Да, така е. Спомням си го още от Чикаго. Информаторът на Хейл му е казал, че утре в ООН ще бъде съобщено за нашия отказ и ще бъде отправено искане да бъдем принудени да приемем войски от други държави. Ще бъде казано, че като не ги приемаме, проявяваме безотговорност. Старата игра на оказване на натиск, отбеляза Уилсън. И това не е всичко. Ако не приемем войски от чужди държави и не сме в състояние да се справим с чудовищата, в ООН ще бъде заявено, че целият район трябва да бъде унищожен с ядрено оръжие. Че светът не може да рискува. Почакай малко, бързо го прекъсна Уилсън. Нали каза, че няма да пуснеш това? За сега. Навярно никога. Поне се надявам. Тъкмо за това те потърсих. Щом го е чул Хейл, навярно ще го научат и всички останали. И със сигурност ще го пусне някоя друга агенция. В това няма нито капка истина, каза Уилсън. Сигурен съм. Господи, всички сме в кюпа. За момента политическите игри на надмощие трябва да бъдат оставени настрани. Или поне така ми се струва. Том, просто не мога да го повярвам. Нищо ли не знаеш за това? Абсолютно нищо. Не се ли е чуло нещо? Абсолютно нищо, отвърна Уилсън. Знаеш ли, каза Манинг, не ми се иска да съм на твое място, Стив. И за $1 000 000. Нали ще задържиш информацията, Том? Нали ще ни дадеш малко време да я проверим? Разбира се. Само натискът да не стане прекалено силен. Само ако някой друг. Ще ти съобщя. Благодаря, Том. Някой ден. Някой ден, когато всичко това свърши, каза Том, ще се скрием в някой тъмен ъгъл в някой задимен бар, в който няма да ни открие никой, и ще му ударим по едно. Пиенето е от мен, каза Уилсън. После затвори и се отпусна на стола си. Тъкмо когато си отиваше още един ден, помисли си той. Но по дяволите, някои дни никога не свършваха. Все продължаваха ли? Продължаваха. Последните два дни сякаш се сливаха в някакъв вечен кошмар. Джуди си беше заминала, по улиците маршируваха хлапета, бизнесмените роптаеха, защото не можеха да използват икономическия срив за финансовите си убийства, яростни проповедници удряха си умрук по амвона, готови на друг вид убийство, чудовища се криеха из планината и бъдещето продължаваше да изсипва хората си. Клепачите му се затвориха и той с усилие ги отвори. До вечера трябваше да поспи, трябваше да намери време да поспи. Може би Джуди бе права. Трябваше просто да стане и да се махне. Макар че, съвсем честно, все пак оставаше въпросът от какво се беше махнала Джуди. Липсваше му, бе си заминала само преди час-два и вече му липсваше. Внезапно той осъзна, че му е липсвала през целия ден. Дори когато все още беше тук, бе започнала да му липсва още откакто разбра, че ще си замине. Може би трябваше още един път да я помоли да остане, но нямаше време и не знаеше как да го направи, поне как да го направи изискано, а човек или прави нещата изискано, или изобщо не ги прави. Най-вероятно беше разбирал, че тя няма да го послуша. Той вдигна слушалката.
Ким, още ли си там? Трябва да се срещна с президента. Много е спешно. Трябва да ме пуснеш при първа възможност. Може да мине доста време, Стив, отвърна тя. Има заседание на кабинета. 41. Държах го на мушка и после го нямаше, каза на полковник Юджин Доусън сержант Гордън Фейърфилд Кларк. Изчезна. Изпари се. Сигурен съм, че не помръдна. Видях го да се движи преди да спре. Приличаше на мъгла. Като в анимационен филм. Когато изчезна, беше друго. Когато го държах на мушка, не мърдаше. Нямаше мъгла. Привидяло ти се, сержант, отвърна полковникът. Не мисля така, сър. Добре се бях скрил. Не мърдах. Преместих цевта на гранатомета само с няколко сантиметра. Това беше всичко. Тогава някой от хората ти. Сър, лично съм обучил всички тези мъже. Никой не може да ги види, нито да ги чуе. Видяло е нещо. Или е чуло нещо. Усетило е някаква опасност и е изчезнало. Сигурен ли си за това изчезване, сержант? Сигурен съм, господин полковник. Доусън седеше на един повелен дънер. Наведе се, вдигна от земята една вейка и започна да я чупи на парченца. Кларк стоеше приклекнал отстрани и се подпираше на гранатомета. Сержант, каза Доусън, не зная какво ще правим с всичко това, подяволите. Не зная какво ще прави армията. Ти откриваш едно от онези същества и то изчезва преди да успееш да го убиеш. Можем да се справим с тях. Сигурен съм. Ще успеем да се справим с тях, даже когато станат големи, силни и коварни, както твърдят хората от бъдещето. Имаме артилерия. Имаме достатъчно мощни оръжия. Ако се съберат и излязат срещу нас, ще успеем да ги разбием. Имаме повече оръжия от хората от бъдещето и можем да се справим с тази работа. Но не и когато се крият от нас, не и в такива местности. Можем да изравним с бомби участък от 10 000 акра и да унищожим само едно от тях. Бог знае какво още ще убием, включително хора. Нямаме време и сили да евакуираме хората, за да сме в състояние да бомбардираме района. Трябва да открием и унищожим тези чудовища едно по едно. Но дори когато ги открием, сър. Да, зная. Но да речем, че имаме късмет. Да речем, че от време на време спипваме по едно от тях. Пак ще останат стотици и след седмица, след месец ще се излюпят хиляди. А през това време първите ще растат и ще стават по-гадни. И докато ги търсим, те ще унищожават градове, военни лагери. Сър, каза сержант Кларк, това е по-лошо, отколкото беше във Виетнам. А във Виетнам беше ужасно. До сега не сме били побеждавани, отвърна полковникът и стана. Никога. Но трябва да открием как да го направим. И цялата огнева мощ на света, и най-модерните оръжия на света са напълно безполезни, докато не открием нещо, срещу което да ги насочим, и то да остане под прицел, докато натиснем спусъка. Сержантът скочи, вдигна гранатомета и каза. Е, хайде тогава отново на работа. Виждал ли си наоколо един фотограф? Фотограф ли? Попита сержантът. Какъв фотограф? Не съм виждал никакъв фотограф. Каза, че името му било Прайс. От някаква информационна агенция. Мотаеше се наоколо. Пратих го да върви по дяволите. Ако попадна на него, отвърна сержантът, ще му духна под опашката. 42. Джейк Билингс се съвещаваше с Рей Макдоналд, някога негов менеджер по връзките с обществеността, който преди 12 часа беше назначен за оперативен ръководител на кръстоносния поход. Наистина смятам, че тази работа с разпятието няма да помогне на каузата ни, Рей, каза преподобният Билингс. Струва ми се доста грубо и може да рикошира срещу нас. Както пише за опита във Вашингтон един от вестниците. Искаш да кажеш, че информацията вече се е появила в печата? Не очаквах толкова бърза реакция. Реакцията е отрицателна, с малко необичайна разпаленост, отвърна Билингс. Уводната статия го нарича ефтин трик и детинщина. Оказва се, че ръцете на младежа са били прикрепени за кръста с ремъци, не с гвозди, а с ремъци. Тонът на цялата статия, разбира се, е шеговит, но въпреки това. Но те грешат, прекъсна го Макдоналд. Искаш да кажеш, че си използвал гвозди? Не, не искам да кажа това. Искам да кажа, че тази работа се е правила с ремъци. Римляните не са използвали гвозди. Опитваш се да ми кажеш, че евангелията грешат, така ли? Не, не се опитвам да ти кажа такова нещо.
Казвам само, че обикновено, подчертавам, обикновено, навярно не винаги, ръцете са били завързвани, не заковавани. Направихме проверка и... Проверката ви не ме интересува, ледено отсече Билингс. Интересува ме фактът, че си дал на някакъв гаден автор на уводни статии повод да си правим етап с нас. И дори това да не се беше случило, струва ми се, че цялата ти идея смърди. Ти не се посъветва с мен. Защо не се посъветва с мен? Беше зает, Джейк. Каза ми да направя, каквото мога. Каза ми, че аз съм човекът, който може да измисли нещо, и ето, измислих това. Нали знаеш, че ми се беше обадил Стив Уилсън, каза Билингс. Направи ме на нищо. Няма съмнение, че официален Вашингтон, поне Белият дом, е твърдо против нас. Когато разбере за това, Уилсън ще ни обяви за търсачи на сензации. На брифинга си днес след обед той презрително ни подмина. Това беше преди онази тъпа, работа с разпятието. Следващия път ще ни направи на пух и прах. Но много хора са с нас. Само иди в провинцията, в малките градчета. Да, зная. Фермерите. Те ще са с нас естествено, но за колко време според теб? И какво съществено въздействие може да окаже мнението на фермерите? Ами влиятелните пастори в черквите в големите градове? Можеш ли да си представиш какво ще каже на паството си, на вестниците и на света Ангъс Уиндзър? Той започна всичко това, но няма да одобри поведението на екзалтираните младежи, които мъкнат кръстове по улиците и се разпъват по площадите. Години наред съм се опитвал да изпълнявам дълга си с достоинство, а сега всичко се смъква до равнището на улични крясъци. И трябва да благодаря за това на теб. Е, не е много по-различно от фокусите, които използваше преди, възрази Макдоналд. От доброто старо циркаджийство. От стария шоу-бизнес. Те нали построи кариерата си тъкмо върху това. Но с мярка. Не чак толкова. Шумни реклами, паради. Съвсем законна реклама, отвърна Билингс. Честна реклама. Велика американска традиция. Грешката ти беше, че излезе на улицата. Ти не знаеш нищо за улицата. Изправил си се срещу специалистите в тази работа. Онези хлапета с миоцена знаят всичко за улицата. Били са там, те живеят там. Нанесли са ти два удара още преди да започнеш. Какво те кара да смяташ, че можеш да им съперничиш? Добре тогава, какво да направим? Край с улиците, казваш. Добре, зачеркваме улиците. Какво ни остава? Как да привлечем вниманието? Джейк Билингс впи изцъклените си очи в стената, после каза. Не зная. Чисто и просто не зная. Струва ми се, че каквото и да направим, няма да има значение. Мисля, че това къркорене, което чуваш, е от нашия кръстоносен поход, който потъва в канала. 43. Стана заради кучето. Беше пил цял ден. Планинският път бе тесен и лъкатушещ и ужасно ядосан от случилото се с него, Бентли шофираше по-бързо, отколкото би трябвало. След часове търсене най-после беше открил лагера, съвсем временен лагер, както изглеждаше, без педантичния ред на обичайния военен лагер, просто място за отдих в гъстата гора край някакъв поток. Обзет от чувство за изпълнен дълг и възнаградено упорство, той провеси фотоапаратите на шията си, закрачи към най-близката палатка и почти бе стигнал до нея, когато се появи полковникът и го спря. «Кой сте вие, подяволите?» Попита го той. И къде си мислите, че отивате? Аз съм от Global News, отвърна Бентли. И съм тук, за да снимам преследването на чудовището. Казах на редактора, че не си струва времето, но той не се съгласи с мен и не ми е работа да му противореча, където и да ме прати, затова действайте, преследвайте чудовището, за да мога да направя няколко снимки. Тук е забранено за вас, господине, каза полковникът. Категорично забранено. Не зная как сте стигнали чак до тук. Някой не се ли опита да ви спре? Естествено, отвърна Бентли. Малко по-надолу по пътя. Две войничета. Но аз не им обърнах внимание. Никога не обръщам внимание на някой, който се опитва да ме спре. Имам си моя работа. И тогава полковникът го изхвърли. Имаме си достатъчно проблеми, каза той с отсечен, войнишки глас и го прониза следен поглед. Имаме си достатъчно проблеми и без някакъв си проклет тъп фотограф да се мотае наоколо и да ни пречи. Ако не си тръгнете, доброволно, ще наредя да ви изхвърлят. Докато полковникът говореше, Бентли вдигна фотоапарата и го снима.
Това още повече влоши положението и с обичайната си бърза реакция той го осъзна, затова с достоинство отстъпи, за да избегне сблъсъка. Когато мина покрай войничетата, опитали се преди това да го спрат, те започнаха да викат и да му се подиграват. Бентли намали, замисли се дали да не се върне и да поговори с тях, после се отказа. Не си струваше времето. После се появи кучето. Кучето изскочи от високите бурени край пътя. Ушите му бяха прилепнали, опашката му бе подвита и то бягаше в сляпа паника. Беше близо, а автомобилът се движеше прекалено бързо. Бентли рязко завъртя волана. Колата се отклони от пътя и се вряза в храстите. Гумите засвистяха, когато натисна спирачка. Предницата на автомобила се блъсна в един голям орех и колата спря. Лявата врата се отвори и Бентли, който се отнасяше с пълно презрение към такива ограничения като предпазните колани, излетя навън. Фотоапаратът, който висеше на шията му, описа къса дъга и го блъсна в ухото толкова силно, че главата му закънтя, сякаш вътре имаше камбана. Той падна по гръб и се претърколи, свил ръце и крака. После бързо се изправи и откри, че се е озовал на ръба на пътя. По средата на шосето стоеше чудовище. Бентли знаеше, че е чудовище, нали предишния ден беше видял две такива. Но това бе много по-малко от тях. Което не означаваше, че е по-малко ужасно. Но Бентли беше замесен от по-различно тесто от другите хора. Не ахна, вътрешностите му не се преобърнаха. Ръцете му бързо реагираха, здраво стиснаха фотоапарата и го вдигнаха пред очите му. Чудовището бе точно пред обектива и той натисна бутона. Апаратът изщрака. И в същия момент съществото изчезна. Бентли сведе апарата и го пусна. Главата му продължаваше да кънти. Дрехите му бяха изпокъсани, през зейналата на крачула му дупка се виждаше възлестото му коляно. Дясната му длан кървеше, охлузена някъде по чакъла. Автомобилът зад него тихо проскърцваше и скривената ламарина бавно възстановяваше предишната си форма. Водата от разбития радиатор се изливаше по горещия метал и цвърчеше. Кучето все още диво лаеше някъде отдалече. Една стресната катеричка затрака като картечница. Пътят бе пуст. Само до преди миг чудовището беше тук. От мястото си Бентли можеше да види следите му, отпечатали се в праха. Но вече го нямаше. Той закоцука по пътя и се огледа в двете посоки. Нямаше нищо. Но то беше тук, упорито си каза Бентли. Хванах го в обектива. Беше тук, когато го снимах. Изчезна едва когато апаратът изщрака. Решило е, че го нападам. Дали е било тук, когато направих снимката? Дали го има на лентата? Дали изчезването му не ми е отнело такава ценна снимка? Не можеше да е сигурен. Обърна се и колкото можеше по-бързо закоцука по пътя. Имаше само един начин да разбере. Трябваше да намери телефон, някак си да намери кола. Трябваше да се върне във Вашингтон. 44. Осъществихме три контакта с чудовищата, каза Сандбърг. Без резултат. Никой не е успял да стреля срещу тях. Те изчезват и толкова. Искаш да кажеш, че се скриват? Попита Торнтън Уилямс. Не, не искам да кажа това, отвърна министърът на отбраната. Просто ги няма, това е всичко. Хората, които са ги видели, се кълнат, че изобщо не са помръдвали. Били са там и после ги нямало. Всеки от тях, без да знае за съобщенията на другите, е съвсем сигурен в това. Един може да греши, възможно е да грешат и двама. Струва ми се обаче, че не е вероятно и тримата да допускат една и съща грешка. Имаш ли някаква теория, някаква идея какво става? Не, призна Сандбърг. Трябва да са развили нова защитна адаптация. Както вече сигурно сте разбрали, тези същества притежават невероятна способност за самосъхранение. Знаят как да оцеляват. Заради благото на вида си не могат да поемат никакъв риск. Предполагам, че ако са притиснати в ъгъла, ще се бият, но само ако са притиснати в ъгъла и нямат възможност да се измъкнат. Очевидно в новата ситуация са придобили нова способност. Разговаряхме с доктор Айзак Улф, биологът на бегълците, който навярно знае за чудовищата повече от всеки друг. Той никога не е чувал за тази работа с изчезването. Предполага, само предполага, че може да е способност, присъща единствено на малките чудовища. Някакъв защитен механизъм. В бъдещето може да не са го забелязали, защото хората там не са имали възможност да наблюдават малки индивиди, били са прекалено заети да се бият с възрастните. Как върви изпращането на хора в района?
попита президентът. Нямам точни цифри, отвърна Сандбърг. Но действаме с пълна скорост. Лагерите на бегълците образуваха свои собствени ръководства и това до някъде ни облекчава, освобождава част от войските. Министерствата на земеделието и социалните грижи се заеха с транспортирането на храни в лагерите и това също освобождава военен персонал. Очакваме първите транспортни самолети от чужбина да започнат да пристигат до вечера и тогава ще разполагаме с още повече хора. Тази сутрин дойде Морозов, каза Уилямс. Предложи ни да ни осигурят военни части. Всъщност, дори настоя. Ние, разбира се, отхвърлихме предложението. Но в това наистина има смисъл. Не трябва ли да поискаме помощ от Канада, навярно от Мексико, а може би и от Великобритания, Франция, Германия и други наши приятели? Сигурно бихме могли да използваме техни сили, отвърна Сандбърг. Бих искал да разговарям с членовете на съвета на началник щабовете и да видя какво е тяхното мнение. В момента не сме в състояние да пратим значителни части нито на север, нито на юг, да речем в Джорджия и в северната част на щата Нью-Йорк. Трябва да се помъчим да ограничим разпространението на чудовищата, ако изобщо се разпространяват, а предполагам, че намерението им е тъкмо такова. Ако успеем да ги задържим, ще се справим с тях. Ако не изчезват, отбеляза президентът. Точно така, потвърди Сандбърг. Ако не изчезват. Може би трябва да преминем на друг въпрос, предложи президентът. Райли, струва ми се, че имаш да докладваш нещо. Все още не съм съвсем сигурен по този въпрос, отвърна Райли Дъглас, но трябва да го обсъдим. Честно казано, склонен съм да мисля, че е възможно той да крие коварни юридически последствия, но нямах възможност да проверя. Снощи ме посети Клинтън Чапман. Предполагам, че повечето от вас го познават. Той огледа хората около масата. Мнозина кимнаха. Та той дойде при мен, продължи Дъглас, и от тогава ми телефонира 3-4 пъти, а днес обядвахме заедно. Някои от вас може би знаят, че двамата бяхме съквартиранти в Харвард и че сме приятели. Предполагам, че за това се обърна към мен. При първата ни среща предложи да се заеме с изграждането на тунелите и да поеме всички разходи. В замяна иска да получи право на собственост над тях, след като хората от бъдещето се върнат в Миоцена. После. Райли, прекъсна го Уилямс, не разбирам за какво са му потрябвали. Какво ще ги прави? Казаха ми, че силата на времето действа само в една посока, към миналото. Дъглас поклати глава. Клинт не вярва в това. Разговарял е с учени от компанията си, а неговият научен персонал навярно е един от най-добрите в света, и те са го уверили, че ако изобщо съществува, пътуването във времето може да се извършва и в двете посоки. Всъщност, те са му казали, че като че ли е по-лесно да се пътува към бъдещето, отколкото към миналото, защото естественият поток на времето тече напред. Не зная, въздъхна Уилямс. Звучи ми някак мръсно. Можем ли съзнателно да оставим двупосочното пътуване във времето, ако изобщо е възможно, в ръцете на един човек или група хора? Само си помислете за начините, по които може да се използва. Днес на обед разговарях с Клинт по този въпрос, отвърна Дъглас. Обясних му, че ако е възможно, всяка подобна операция ще трябва да е строго контролирана. Ще трябва да се създадат комисии, които да формулират закони за пътуване във времето, и Конгресът ще трябва да ги ратифицира. Нещо повече, тези закони ще трябва да са валидни за целия свят. Ще трябва да се сключи международен договор и можете да си представите колко време ще отнеме това. Клинт е съгласен с всичко. Каза ми, че осъзнава необходимостта му. Тази идея напълно го е обсебила. Като стар приятел, аз се опитах да го разубедя, но той продължава да настоява. Ако му позволим, разбира се. Отначало имаше намерение сам да финансира операцията, но очевидно е започнал да осъзнава колко пари ще са нужни. Както разбрах, в момента съвсем тайно се опитва да създаде консорциум, който да се заеме с проекта. Сандбърг се намръщи. Импулсивно бих отговорил отрицателно. Пътуването във времето трябва да се изучи внимателно. Това е нещо, което никога досега не сме възприемали сериозно. Ще трябва да го обмислим задълбочено. Въпросът може да има и военни аспекти, отбеляза Уилямс. Но не съм сигурен точно какви. Ще трябва да се подпишат международни договори с съответните гаранции, че тунелите няма да се използват за военни цели, каза президентът.
И ако в бъдеще тези договори бъдат нарушени, не виждам какво значение ще има кой притежава официалните права върху пътуването във времето. Държавните нужди винаги ще имат предимство. Независимо как се развият нещата, пътуването във времето е проблем, с който ще се наложи да се сблъскаме. И трябва да го решим по най-добрия начин. Искате да кажете, че одобрявате предложението на Клинт, така ли, господин президент? Изненадено попита Дъглас. Когато разговарях с вас, не бих казал, че го одобрявам, отвърна президентът. Но с оглед на положението, в което сме изпаднали, струва ми се, че би трябвало да разгледаме всички възможности и предложения. Ще ни е трудно да намерим парите, необходими за изграждането на тунелите. Не само на нас, но и на целия свят. Навярно на останалата част от света дори повече, отколкото на нас. Това ни изправя пред друг проблем, рече Уилямс. Предполагам, че предложението на Чапман и неговия консорциум се отнася само за тунелите в Съединените щати. Не бих казал, възрази Дъглас. Струва ми се, че в консорциума на Чапман би трябвало да участват и чужди капитали и могат да се сключат договори с другите страни. Не вярвам държави като Конго, Португалия или Индонезия да обърнат гръб на някой, който иска да им построи тунели. Някои страни могат да се колебаят, но ако ние одобрим плана и към нас се присъединят още няколко от по-големите държави, да речем Германия и Франция, повечето ще ги последват. В края на краищата, ако се присъединят всички останали, нито една страна няма да иска да остане без тунел. Това ще струва ужасно много пари, каза министърът на финансите Манфред Франклин. Изграждането на тунели в целия свят ще възлиза на милиарди. В финансовия свят има много хазартни личности, отбеляза министърът на земеделието Бен Кънингъм. Но като цяло това е разумен хазарт. Чапман трябва да е съвсем сигурен в себе си. Смяташ ли, че може да знае нещо, което не ни е известно? Дъглас поклати глава. Склонен съм да мисля, че не. Нали разбирате, получил е уверение от своите учени, доколкото научих, най-вече физици, че щом е възможно, пътуването във времето трябва да е двупосочно. Вече стана ясно, че е възможно. Нали разбирате, това е първата нова идея, първата наистина нова идея, която съдържа действителен технологичен и инженерен потенциал, появила се от 50 или повече години насам. Клинт и неговите хора искат да я реализират. Въпросът е дали трябва да им позволим, отвърна Уилямс. Колкото и да съжаляваме, каза президентът, може би ще ни се наложи. Ако откажем, хората ще научат и можете да си представите как ще реагират. О, някои ще се противопоставят, но гласът им ще бъде заглушен от онези, които ще виждат във всичко това възможност някой друг да плати огромна сума, която иначе би трябвало да се вземе от държавната хазна и да бъде покрита от данъците. Честно казано, господа, можем да се окажем в положение, в което противопоставянето на консорциума ще е политическо самоубийство. Това като че ли не ви безпокои сериозно, малко рязко отбеляза Уилямс. Когато е в политиката от толкова време, колкото мен, Торнтън, човек не се плаши лесно от всяка нова пречка. Научава се да бъде практичен. Претегля нещата. Признавам, че аз лично доста се оплаших от всичко това, но съм дотолкова практичен в политиката, че съм в състояние да разбера възможно ли е да му се противопоставя. И все пак не ми харесва, каза Уилямс. На мен също, обади се Сандбърг. Това е решение на проблема, възрази Франклин. Профсъюзите са готови да ни подкрепят в извънредната ситуация. Ако получим подкрепата и на световните финансови интереси, което всъщност ще се случи с създаването на този консорциум, основният ни проблем ще бъде решен. Естествено, ще трябва да изхранваме хората от бъдещето, но разбрах, че можем да го правим по-дълго, отколкото си мислехме от начало. Ще трябва да им осигурим необходимото, за да се установят в миналото, но промишлеността ни е в състояние да го направи, при това на нищожна в сравнение с разходите по тунелите цена. Някой бързо ще трябва да изчисли каква част от промишлените ни предприятия и ресурсите ни трябва временно да се пренасочат за производството на ръчни колички, мотики, брадви, плугове и други подобни, но това е въпрос на обикновена математика. Предполагам, че през следващите няколко години ще ни се наложи да се сблъскаме с значителен недостиг на месо, млечни продукти и други селскостопански стоки, защото ще трябва да пратим добитък за разплод в миоцена, но ще се справим.
Навярно ще се поизпотим, но ще се справим. Големият проблем са тунелите и ако му позволим, консорциумът на Чапман ще се заеме с него. Ами онези хлапета с лозунгите, които твърдят, че искали да се върнат в миналото? Попита Кънингам. Ако питате мен, трябва да ги пуснем. Така улиците ще се разчистят, а много хора отдавна надигат вой за пренаселеността. Това може да е решение на проблема. Не говориш сериозно, разбира се, отвърна президентът. Уверявам ви, че говоря съвсем сериозно, сър. Добре, съгласен съм, каза президентът. Доводите ми може и да не са същите като твоите, но смятам, че не трябва да спираме никой, който иска да се върне в миналото. Навярно не в епохата, в която имат намерение да отидат хората от бъдещето. Може би 1 милион години по-късно от тях. Но преди да им го позволим, те трябва да имат същото екологично съзнание и убеждение като хората от бъдещето. Не можем да пратим в миналото някой, който ще изразходва вече използваните от нас природни богатства. Това ще предизвика парадокс, който не претендирам да разбирам, но който, предполагам, ще е фатален за нашата цивилизация. Кой ще им даде това екологично съзнание? Хората от бъдещето. Не е задължително всички едновременно да се върнат в миналото. Неколцина могат да останат тук известно време. Всъщност, те предложиха да оставят група специалисти, за да ни предадат онова, което е било научено, не, по-правилно е, което ще бъде научено, през следващите 500 години. Смятам, че трябва да приемем предложението им. Аз също, каза Уилямс. Част от онова, което ни предадат, може да наруши икономическото и общественото равновесие, но като цяло ще е от огромна полза за нас. Само за 20 или дори още по-малко години ще можем да скочим с 5 века напред, без да допускаме грешките на нашите потомци по стария път във времето. Не зная, рече Дъглас. Има прекалено много фактори. Трябва да си помисля. Забравяме нещо, каза Сандбърг. Можем да вземем решение и да планираме действията си, разбира се. И се налага да го направим бързо. След месец вече трябва да сме се захванали на работа и да правим всичко възможно за излизане от кризата, иначе времето ни ще започне да изтича. Но въпросът, който искам да повдигна, е, че това решение, това планиране може с нищо да не ни помогне, ако не успеем да унищожим или поне да овладеем чудовищата. 45. Може би именно хлапетата по улиците бяха прави, каза си Уилямс. Имаше някакво обосновано очарование в това да започнат наново, на чисто. Единственият проблем беше, че дори да започнеше наново, човешката раса пак можеше да повтори много от предишните си грешки. Макар че като се върнеха в миналото, щеше да им отнеме известно време да ги допуснат и все още щеше да има възможност да ги поправят преди да са станали прекалено големи и прекалено дълбоки. Алис Гейл му бе разказала за пустоща на мястото на някогашния бял дом, а по време на пътуването от Форт Майер доктор Осбърн беше изразил съмненията си, че може да се попречи на тенденцията, превърнала парка на Белия дом в пустош. Вече е прекалено късно, бе казал той. Вие сте свръхобременени. Загубили сте равновесие. Навярно наистина беше прекалено късно, призна пред самия себе си Уилсън, огромната бюрокрация продължаваше да се разраства, големият бизнес затлъстяваше и ставаше все по-арогантен, данъците постоянно растяха и никога не намаляваха, бедните обедняваха още повече и ставаха все по-многобройни, въпреки най-добрите намерения на социално насоченото общество пропастта между богатите и бедните, между правителството и народа растеше от година на година. Как би могло да не се стигне до това, зачуди се той. Като се имаше предвид в какъв свят живееха, как по-добре биха могли да се подредят обстоятелствата. Уилсън поклати глава. Нямаше представа. Навярно имаше хора, които можеха да се върнат в миналото, да анализират политическото, икономическото и общественото развитие, да открият къде са допуснати грешки, да поставят пръст върху определени действия в определена година и да кажат «Ето тук допуснахме грешка». Но това щяха да са теоретици, работещи на основата на много теории, които не биха издържали проверката на действителността. Телефонът на бюрото му иззвъня и той вдигна слушалката. Господин Уилсън. Да. Обажда се пазачът на югозападния портал. Тук има един господин, който твърди, че трябвало да се срещне с вас по важен въпрос. Господин Томас Манинг. С него е господин Бентли Прайс. Познавате ли ги, сър? Да.
Пуснете ги да влязат. Ще пратя хора да ги придружат, сър. В кабинета си ли сте? Да. Ще ги чакам. Уилсън затвори. Какво можеше да доведе Манинг тук? И защо идваше лично? И Бентли. За Бога, защо Бентли? Дали не бе нещо ново за онази работа с ООН? Погледна си часовника. Заседанието на кабинета продължаваше повече, отколкото беше предполагал. Може и да беше свършило, но президентът да е зает с някакви други въпроси. Макар че щеше да е странно, обикновено Ким го пускаше веднага, щом имаше възможност. В стаята влязоха Манинг и Бентли. Пазачът спря на вратата. Уилсън му кимна и каза: всичко е наред. После се обърна към двамата. Това е неочаквано удоволствие. Рядко те виждам, Том. Теб също, Бентли. Всъщност, почти никога. Работата ми е друга де, отвърна фотографът. Постоянно тичам. Бентли току-що пристига от Западна Вирджиния, каза Манинг. Затова идваме. На пътя имаше едно куче, рече Бентли. И после се блъснах в едно дърво. Бентли успял да снима на пътя чудовище, поясни Манинг. Точно преди да изчезне. Сега вече разбрах, каза Бентли. То видя насочения към него апарат и го чу да изштраква. Тези чудовища веднага изчезват, щом видят нещо, насочено към тях. Получиха се още едно-две съобщения за изчезнали чудовища, отвърна Уилсън. Навярно някакъв защитен механизъм. Момчетата просто не могат да ги хванат. Не мисля, възрази Манинг. Като ги караме да изчезват, може би постигаме същия резултат, все едно, че ги унищожаваме. Той разкопча тънката папка, която носеше, и извади от нея няколко снимки. Виж това, каза Манинг и плъзна снимките по бюрото към Уилсън. Уилсън за миг ги погледна, после впи поглед Бентли и попита: що за фотографски трикове са това? Няма никакви трикове, отвърна Прайс. Фотоапаратът никога не лъже. Винаги казва истината. Ето какво всъщност става, когато чудовището изчезва. Използвах скоростна лента. Но динозаври, извика Уилсън. Бентли бръкна в джоба си, извади нещо и го подаде на Уилсън. Лупа, каза той. Погледни с нея. Те са цели стада там, в далечината. Не можеш да направиш такъв трик. Чудовището беше замъглено, но достатъчно материално, за да няма никакво съмнение, че е чудовище. Зад него, ясно фокусирани, се виждаха три динозавра. Птицечовки, каза Манинг. Ако покажеш тези снимки на палеонтолог, сигурен съм, че той би могъл да ти даде точните наименования. Дърветата бяха странни. Някои приличаха на палми, други на гигантски папрати. Уилсън се наведе над снимката и я разгледа. Бентли бе прав. Наоколо бяха пръснати други странни създания, цели стада, отделни същества и двойки. В храстите се криеше някакъв малък бозайник. Имаме няколко увеличения, каза Манинг. Искаш ли да ги видиш? Уилсън поклати глава. Не, това ми стига. Проверихме в един справочник, рече Бентли. Това е пейзаж от креда. Да, зная, отвърна Уилсън. После протегна ръка и вдигна слушалката. Ким, каза той, господин Гейл в стаята си ли е? Благодаря. Моля те, помоли го да дойде. Манинг остави останалите снимки върху бюрото. Твои са, рече той. Ще ги разпространим. Искахме ти първи да научиш. Мислиш ли си същото, което си мисля и аз? Предполагам, че да, отвърна Уилсън. Но не дай да ме цитираш, моля те. Няма нужда да цитираме никого, каза Манинг. Снимката казва всичко. Когато е минало през тунела, чудовището, предполагам, че би могло да се нарече чудовището майка, е било изложено на принципа на пътуването във времето. Той се е отпечатал в мозъка му, в инстинкта му. Той предало познанието за принципа на малките, унаследен инстинкт. Но на хората са им били нужни тунели на времето, механични устройства, възрази Уилсън. Манинг свира мене. По дяволите, Стив, не зная. Нямам претенции, че го разбирам. Но снимката показва, че чудовищата бягат в друго време. Може би всички ще избягат в друго време, навярно в едно и също. Възможно е времето, в което бягат, да е заложено в инстинкта им. Може би креда е най-подходящото място за тях. Може да са открили, че нашата епоха е прекалено опасна за тях, че рисковете са прекалено големи. Току-що ми хрумна нещо, каза Уилсън. Динозаврите са измрели.
Да, зная, прекъсна го Манинг и затвори папката си. По-добре да вървим. Имаме работа. Благодаря ти, че ни прие. Не, Том, рече Уилсън. Аз ви благодаря. Благодаря, че дойдохте. Можеха да минат дни, докато открием какво става. Ако изобщо откриехме. Той се изправи и ги проследи с поглед докато излязоха, после отново седна. Беше невероятно. И все пак имаше някаква странна логика. Хората бяха прекалено склонни да разсъждават от човешка гледна точка. Чудовищата бяха нещо друго. Хората от бъдещето постоянно подчертаваха, че не трябва да се възприемат като обикновени чудовища, а по-скоро като изключително разумни същества. И този разум несъмнено беше също толкова чужд на всичко земно, колкото и телата им. Разумът и способностите им не съответстваха на човешкия разум и способности. Колкото и трудно за разбиране да бе, те може би бяха в състояние инстинктивно да правят нещо, което човек би могъл да постигне единствено с помощта на машина. Мейнард Гейл и Алис влязоха в кабинета толкова тихо, че той ги забеляза едва когато вдигна поглед и ги видя до бюрото си. «Викали сте ни», каза Гейл. «Исках да видите тези снимки», отвърна Уилсън. «Първо най-горната. Другите са увеличения на отделни части. Кажете ми какво мислите». Той изчака, докато двамата разглеждаха снимките. «Това е креда, господин Уилсън», каза накрая Гейл. «Как е направена тази снимка? И какво общо има чудовището?» Фотографът го е снимал. И в този момент то изчезнало. Изчезнало. Това е второто съобщение за изчезване на чудовище. Поне второто, за което ми е известно. Може да е имало и други. Не зная. Да, каза Гейл, предполагам, че е възможно. Те не са като нас, нали знаете? Онези, които минаха през тунела, са преживели пътуването във времето, преживяване, продължило само частица от секундата. Но това може да им е било достатъчно. Той потръпна. Ако е вярно, ако след толкова кратко излагане те наистина са способни сами да пътуват във времето, ако потомството им е способно само ударение да пътува във времето, ако могат да усещат, усвояват и усъвършенстват толкова сложно нещо, при това толкова бързо, цяло чудо е, че сме успели да ги задържим 20 години. Трябва да са си играели с нас, да са ни пазили заради спорта си. Защитен дивеч. Ето какво трябва да сме били. Защитен дивеч. Не можете да сте сигурни в това, отбеляза Уилсън. Да може би сте прав. По този въпрос би трябвало да се консултирате с доктор Улф. Той би трябвало да знае. Поне би могъл да направи научно обосновано предположение. Но вие не се съмнявате, така ли? Категорично, отвърна Гейл. Възможно ли е това да е фалшификация? Уилсън поклати глава. Не и Том Манинг. Добре се познаваме. Работили сме заедно в пост. Бяхме като братя, докато не ни раздели тази проклета работа. Не, че няма чувство за хумор. Но не и за такова нещо. Пък и Бентли. Не и Бентли. Фотоапаратът е негов бог. Не би го използвал за нещо недостойно. Той живее само заради фотоапаратите си. Кланя им се всяка вечер преди да си легне. В такъв случай имаме доказателство, че чудовищата бягат в миналото. Също като нас. И аз така смятам, каза Уилсън. Исках да чуя вашето мнение. Вие познавате чудовищата, а ние не. Все пак трябва да се консултирате с Улф. Да, ще го направим. Има още нещо, за което искахме да поговорим с вас, господин Уилсън. Ние с дъщеря ми обмислихме въпроса и стигнахме до съгласие. За какво става дума? Попита Уилсън. За покана, отвърна Гейл. Не сме сигурни, че ще приемете. Навярно няма. Възможно е тя дори да ви обиди. Но много други хора, струва ми се, биха приели поканата. За мнозина тя ще е изключително привлекателна. Доста ми е неловко да го кажа, но ето, когато се върнем в Миоцена, ако желаете, ще сте добре дошли да дойдете с нас. Точно с нашата група. Бихме се радвали да сте с нас. Уилсън се вцепени. Помъчи се да намери думи, но не успя. Вие сте първият ни приятел, навярно единственият ни истински приятел, каза Алис. Вие уредихте въпроса с диамантите. И направихте толкова много други неща. Тя бързо заобиколи бюрото, наведе се и го целуна по бузата. Не е задължително да ни отговаряте веднага, каза Гейл. Ще трябва да си помислите. Ако решите да не дойдете с нас, ние повече няма да отваряме дума за това. Поканата, струва ми се, е отправена със съзнанието,
че по всяка вероятност вашият народ ще използва времевите тунели, за да се върне в епоха, отдалечена на няколко милиона години в миналото. Колкото и да се надявам, имам чувството, че няма да успеете да избегнете кризата, сполетяла нашите предци, а това сте вие, разбира се, по първия път във времето. Не зная, отвърна Уилсън. Съвсем честно, не зная. Оставете ме да си помисля. Естествено, каза Гейл. Алис се наведе към него и прошепна. Надявам, че ще решите да дойдете с нас. След това двамата си тръгнаха също толкова тихо, толкова ненатрапчиво, както бяха дошли. Вечерният сумрак се прокрадваше в стаята. В залата за пресконференции някой колебливо, сякаш търсеше думите, пишеше на машина. Телетипите до стената раздразнено тракаха. Един от бутоните на телефонния пулт на Джуди продължаваше да премигва. Но това вече не беше пултът на Джуди. Джуди я нямаше. Самолетът, който я отнасяше към Охайо, вече се насочваше на запад. Джуди, каза си той. За Бога, какво ти стана? Защо трябваше да го правиш? Знаеше, че ще е самотен без нея. До този момент не бе разбирал, че тя го е предпазвала от самотата, самота, която човек може да изпитва дори с хора, които смята за приятели. Нямаше нужда да е при него, дори самата мисъл, че е наблизо, беше достатъчна, за да го спасява от самотата, да изпълва сърцето му с радост. Тя пак щеше да е наблизо, помисли си Уилсън. Охайо не бе далече, в наше време по света няма място, което да е далече. Телефоните продължаваха да работят и пощата разнасяше писма, но вече беше различно. Замисли се какво би написал, ако и пратеше писмо, но знаеше, че никога няма да го направи. Телефонът иззвъня. Заседанието свърши, съобщи Ким. Можеш да дойдеш. Благодаря ти, Ким, каза Уилсън. Съвсем бе забравил, че е помолил за среща с президента. Струваше му се толкова отдавна, макар да не беше. Просто се бяха случили прекалено много неща. Когато влезе в кабинета, президентът каза. Съжалявам, че трябваше да чакаш, Стив. Трябваше да обсъдим много въпроси. Какво има? Уилсън се усмихна. Положението вече не е толкова лошо, колкото когато се опитах да се свържа с вас. Мисля, че сега е по-добре. В ООН се разпространявали слухове. За онази работа с руснаците ли? Да, с руснаците. Говорих с Том Манинг. Неговият човек в ООН, Макс Хейл, познавате го. Струва ми се, че никога не съм го виждал. Чел съм негови неща. Сериозен е. Хейл чул, че руснаците ще настояват международната общност да пусне ядрени бомби над районите, в които може да има чудовища. Очаквах нещо такова, отвърна президентът. Никога няма да успеят да прокарат решението. Мисля, че въпросът така или иначе вече е академичен, каза Уилсън. Току-що научих нещо ново. Той остави снимките върху бюрото. Тази снимка е направена от Бентли Прайс. Прайс, повтори президентът. Не е ли онзи, за когото? За когото се разказват безброй истории. Вечно пиян, но страхотен фоторепортер. Най-добрият. Президентът разгледа най-горната снимка. Стив, не съм сигурен, че разбирам това. Необходимо е допълнително обяснение, сър. Случило се следното. Президентът го изслуша внимателно, без да го прекъсва. Когато Уилсън свърши, той попита. Наистина ли смяташ, че това е обяснението, Стив? Склонен съм да вярвам, сър. Гейл също. Каза, че трябвало да се консултираме с Улф. Но изобщо не се съмняваше. Единственото, което трябва да правим, е да продължаваме да ги притискаме. Да пратим достатъчно от тях в миналото и останалите сами ще избягат. Ако бяха повече, ако нямахме толкова много оръжия, както хората от бъдещето, когато чудовищата за първи път се появили на Земята, навярно щяха да се опитат да останат тук. Ние щяхме упорито да се съпротивляваме, щяхме да сме достойни противници. Но мисля, че те разбират кога нямат шанс. В креда чудовищата пак ще имат достойни съперници. Ужасни съперници. Тиранозавър Рекс и всичките му роднини. Трицератопсите. Целурозаврите. Хищните динозаври. Ръкопашен бой. Може да им хареса повече, отколкото боят с хората. Тези битки са по-славни. Президентът се замисли. После каза. Доколкото си спомням, учените и досега не са разбрали какво е унищожило динозаврите. Може би вече имаме отговора. Възможно е, рече Уилсън.
Президентът протегна ръка към интеркома, после я отдръпна. Не, каза той. Фьодор Морозов е добър човек. Онова, което направи сутринта, беше негово задължение, заповед, която трябваше да изпълни. Няма смисъл да му се обаждам, за да му съобщя. Ще научи, когато агенциите разпространят снимката. Също и хората в ООН. Иска ми се да видя лицата им. И на мен, сър, каза Уилсън. Няма да ви отнемам повече време. Остани още малко, Стив. Трябва да научиш нещо. Могат да ти зададат този въпрос и ще трябва да знаеш как да реагираш. Това е известно на не повече от 5-6 души и те ще го запазят в тайна. Хората от бъдещето също. Това е строго поверително, макар и неофициално. Няма никакви документи. Министрите на външните работи и на отбраната също не знаят. Сър, дали би трябвало? Искам да го знаеш, прекъсна го президентът. Когато го чуеш, и ти ще трябва да го пазиш в тайна. Чувал ли си за предложението на Клинтън Чапман? Чух нещо. Не ми харесва. Тази сутрин ме питаха за това и аз отказах да коментирам. Казах, че е само слух и че нищо не ми е известно. И на мен не ми харесва, рече президентът. Но от моя страна той ще бъде насърчен да продължи. Мисли си, че може да купи пътуването във времето, мисли си, че вече го е докопал, че вече е негово. Никога не съм виждал по-очевидна проява на чиста алчност. Не съм съвсем сигурен дали много добрият му приятел Райли Дъглас не притежава частица от същата алчност. Но що ме алчност? Алчност е, няма съмнение, продължи президентът. Но аз зная нещо, което той не знае и ако успея да се справя, Чапман няма да разбере, докато не стане прекалено късно, за да му е от полза. А то е следното, хората от бъдещето са използвали не онова пътуване във времето, каквото си го представяме ние, а нещо съвсем друго. Изпълнява същото предназначение, но не е пътуване във времето в традиционния смисъл. Не зная дали мога да ти го обясня добре, но очевидно успоредно с нашата съществува друга вселена. Хората от бъдещето го знаят, но за нея им е известно само още едно нещо. Че посоката на времевия поток във втората вселена е точно противоположен на този в нашата. Че бъдещето в нея тече към нашето минало. Те са се върнали в миналото си като са се вмъкнали в потока на другата вселена. Но това означава. Точно така, каза президентът. Това означава, че можеш да отидеш в миналото, но не си в състояние да се върнеш. Можеш да пътуваш към миналото, но не и към бъдещето. Ако Чапман научи това, сделката ще се провали. Прав си. Той не предлага да построи тунелите от патриотични подбуди. Смяташ ли, че съм постъпил лошо, Стив, като използвам измама, пресметната нечестност? Щях да смятам така, сър, ако наистина имаше възможност Чапман да направи онова, което възнамерява да направи, и вие не го бяхте спрели. По този начин обаче светът ще получи помощ и единствените, които ще бъдат ощетени, са хората, които сами лъжат другите. Никой няма да съжалява за тях. Някой ден, каза президентът, всичко ще стане известно. Някой ден безчестието ми ще ме настигне. Когато това се случи, отвърна Уилсън, а то, разбира се, ще се случи, целият свят ще се пукне от смях. Ще станете известен, сър. Хората ще ви издигнат паметници. Президентът се усмихна. Надявам се, Стив. Чувствам се малко подъл. Имам един въпрос, сър, рече Уилсън. Сигурен ли сте, че тази ваша тайна ще бъде запазена? Струва ми се, че да, отвърна президентът. Хората, които доведе от Форт Майер, съобщиха на представителите на нашата национална академия, те са само трима. Те информираха мен, учените от бъдещето и хората, които разговаряха с тях. Аз вече знаех за предложението на Чапман и ги помолих да не казват нищо. По проекта за връщане в миналото са работили съвсем малко учени от бъдещето, само неколцина от тях знаят принципа. И всички те са тук. Нещо като с диамантите. Всички са тук, защото са смятали, че ние сме единствената страна, на която могат да се доверят. Пратиха съобщение в Форт Майер. Учените от бъдещето ще го запазят в тайна. Нашите хора също. Уилсън кимна. Звучи ми добре. Споменахте за диамантите. Какво става с тях? Приехме ги за временно съхраняване. Заключени са. По-късно, когато всичко свърши, ще видим какво може да се направи.
навярно съвсем дискретна продажба с съответната измислена версия. Само по няколко наведнъж. Парите ще бъдат вложени в фонд за разпределение между другите държави. Уилсън се изправи и тръгна към вратата. Посредата на стаята спря и се обърна. Май всичко се оправя, нали, сър? Да, съгласи се Хендерсън. След лошото начало май всичко се оправя. Има още много работа, но... всичко наистина се оправя. Когато Уилсън се върна в кабинета си, някой седеше на бюрото на Джуди. Стаята беше тъмна. Само по пулта продължаваха да премигват лампички. Джуди. Колебливо попита Уилсън. Джуди, ти ли си? Знаеше, че това не е възможно, защото тя вече навярно кацаше в Охайо. Върнах се, каза Джуди. Качих се на самолета и после слязох. Часове наред седях на летището и се чудех какво да правя. Ти си долен кучи син, Стив Уилсън, и го знаеш. Не ми е ясно защо слязох от самолета. Не ми е ясно и защо дойдох тук. Той се приближи и застана до нея. Но, Джуди, ти изобщо не ме помоли да остана. Всъщност, изобщо не ме помоли. Направих го. Помолих те. Държа се благородно. Това ти е проблемът. Благородството. Не падна на колене и не ме помоли. А сега багажът ми лети за Охайо и аз. Уилсън протегна ръце, повдигна я от стола и я притисна към себе си. Последните два дни бяха много тежки, каза той. Време е да се прибираме вкъщи.